Здравейте, заповядайте. Благодаря. Добър ден на всички. За тези от вас, с които не се познаваме, казвам се Славчо Нейков. Председател съм на управителния съвет на Института за енергиен менеджмент, но съм пред вас в лично качество. Бях поканен от за Земята да модерирам тази среща, тази кръгла маса, която е посветена на темата за рекултивацията и по-точно формулировката ефективна рекултивация на въглищните мини. Преди да започнем нашата работа по същество, бих искал да ви кажа няколко неща в организационен план. Първо ще ви помоля всички да поставим, включително и аз, телефоните си в формат, който няма да безпокои работата ни. А второто нещо, което е, вие разполагате с програмата, тя е доста интензивна. Обещавам ви изключително интересни презентации, аз понеже имах възможност да се запозная с тях, и което е много хубаво, че хората, които ще правят тези презентации, са безспорни професионалисти в областта си. Това е кръгла маса, което означава, че не всички трябва да се съгласяваме с всичко, което ще чуем. Хубавото в това отношение е, че организаторите са предвидили достатъчно време за дискусии. В процедурен план панелистите ще говорят от пулта, а след това, ако има въпроси или коментари, ще има подвижен микрофон за всеки един от вас. Другото нещо, което бих искал да ви съобщя предварително, е, че както обикновено, когато аз модерирам подобен тип събития, аз пиша едни заключения на модератора. Това са заключения само на модератора, те не са заключения на кръглата маса. Това е мое обобщение на чутото и, както обикновено, господин Ненов знае много добре това, аз изпращам тези заключения на държавните институции, и на парламента, и в Министерски съвет, и в кабинета на президента, и освен това до конкретни министерства, в случая, разбира се, на Министерство на околната среда и Министерство на енергетиката, а освен това ги правя публично достояние чрез интернет. Така че да не се очудите, че в последствие ще има такъв документ. В този документ искам да подчертая предварително, не цитирам нито имена на институции, които някои от вас представляват, нито имена на хора. Тоест, това са общи формулировки, така че никой не може да ме съди след това, че съм го цитирал неправилно в това отношение. С тези няколко думи сега предлагам да започнем нашата работа по същество и сме много благодарни и много приятно изненадани от това, че господин Красимир Ненов, заместник министърът на енергетиката, прие нашата покана. Изненадата не е свързана с това, че той проявява интерес към темата, защото знаете, че той е видял и меда и жилото, както от гледна точка на администрацията, така и от гледна точка на политиката, а също така и в качеството му на до неотдавна главен изпълнителен директор на Контур Глобал. Така че той има поглед от различна гледна точка. Изненадани сме за това, че в един такъв натоварен момент за политиците, всичко врийки, той намери време за нас. И искам да ви кажа, че той има 15-20 минути, в рамките на които ще му предоставим първо думата на него, да каже няколко думи. Той вижда нещата по темата за ефективната рекултивация на въглищните мини. Позволете ми да открия малко завесата в това отношение. Вие знаете, че по закон министърът на енергетиката е този, който има ангажимент да подготви проект на нова енергийна стратегия на България и по този документ се работи от доста време. Вече един проект беше обявен. В момента върви финализиране на текста, преди той да бъде пуснат за обществено обсъждане и да се извървят другите стъпки по закона, т.е. да мине през Министерски съвет и да отиде в парламента.
Паралелно с това обаче има още един много възлов документ. Това е интегрирания план енергетика и климат. И в двата документа става дума за темата за рекултивацията. И сега ще чуем повече в това отношение от заместник министър на енергетиката, господин Ненов. Да си заповядай. Да. Слави, благодаря за представянето и за въвеждащите думи. Благодаря за поканата да участвам в днешното събитие. Сигурен съм, че то ще протече в обичайния формат с участието на такива компетентни хора, които са включени днес тук. Темата е изключително актуална и, както каза и Слави, всъщност тя намира отражение както в проекта на енергийна стратегия, така и в проекта на актуализирания интегриран план в областта на енергетиката и климата. Защо всъщност стои толкова актуално тази тема и в пред Министерство на енергетиката? Очевидно, както сме коментирали в различни формати, виждането на сегашния екип в Министерство на енергетиката, което е споделено и с експертната общност, е, че енергийният преход така или иначе е неизбежен и че той включително се случва по-бързо, отколкото сме го очаквали. Бъдещето очевидно е на нисковъглеродните генериращи мощности, на гъвкавите мрежи, на комбинацията от възобновяеми енергийни източници и съответно базови мощности, които са нискоемисионни, както в случая една от темите, по които се работи усилено, е изграждането на нови ядерни мощности, които обаче да отговарят на най-високите стандарти за качество и съответно да имат и известна степен на гъвкавост. И също така системи за съхранение, които да позволят да се използва и да се даде допълнителна възможност да се развият възобновяемите източници. Но паралелно с това възниква необходимостта по-рано да бъдат извеждани от експлоатация действащи мини, което поставя предизвикателство пред съответните оператори, тъй като техните концесионни договори предвиждат генериране на определени приходи във времето, които да позволят да се реализират всички мероприятия за безопасното и природосъобразно приключване на минните дейности. Предвид на икономическите предизвикателства пред въглищните централи, съответно намалява потребността от използването на въглища, но виждането в тази посока е именно в това да се адаптират производствените програми на операторите на мините по начин, по който да произвеждат толкова въглища, колкото са необходими за централите от една страна, а съответно да имат възможността да ускорят и увеличат обема дейности, които са свързани с гарантиране на дългосрочната устойчивост на рудниците, при което това налага също така да се търсят подходящи източници на финансиране и изграждането и разработването на подходящи механизми, които да позволят да се финансират именно тези дейности, които така или иначе не са предвидени до момента да бъдат осъществени чрез приходите или чрез резервите, които заделят съответните оператори. Така че това е едно от предизвикателствата, по които ще трябва да се работи усилено, за да могат да бъдат осъществени в пълен обем дейностите, които са необходими за възстановяване на нарушените терени. И съответно там, където има такава възможност, да бъдат подготвени за нови икономически дейности. Но аз съм убеден, че с вашата експертиза, както и с евентуално привличането на допълнителна експертиза от може би международни институции, като Световна банка и други, ще успеем да намерим подходящите
решения, които ще позволят да се осигури възможно най-плавния преход. От една страна, възстановяване на нарушените терени и съответно подготовката им за нови икономически дейности, което междувременно също така дава и една перспектива за заетите в сектора и за една предвидимост в следващите години за тяхната, нали, за работата им. Благодаря още веднъж за поканата. Желая успех на събитието. Благодаря ви. Да, благодаря, господин Ненов. Аз ще си позволя само един уточняващ въпрос. Може ли да ни кажете докъде е работата по проекта на стратегията и по Инпека? С Инпека има срок, в принцип. Нали, още повече, той е документ, който има координации на европейско ниво. Ако може само да ни кажете няколко думи в това отношение. Благодаря. Както знаете, по проекта на енергийна стратегия, на стратегия за устойчиво енергийно развитие, се работеше усилено в края на миналата година, като беше още самото начало уточнено, че работата по стратегията ще бъде синхронизирана с актуализацията на интегрирания план в областта на енергетиката и климата. Беше споделена много сурова предварителна версия на актуализирания импект края на декември месец. Междувременно до края на януари се получиха първи предварителни резултати от моделирането от ангажирания консултант E3 Modeling, което позволи да се довърши като първи действително пак предварителен вариант на актуализиран план. Той е споделен вече с Европейската комисия, за да може да получим обратна връзка, но както беше коментирано през последните дни, в плана са залегнали доста амбициозни, но може би и постижими цели по отношение на дела на възобновяемите енергийни източници, както и по отношение на енергийната ефективност. Работата по Инпект продължава след като се получат коментари от страна на Европейската комисия и междувременно след като се дефинират по-ясно двата сценария с съществуващи мерки, с допълнителни мерки, вероятно в рамките на март месец ще има вече доста по-напреднала версия, която ще позволи да се синхронизират двата документа, но на този етап това, което предстои е по отношение на стратегията, е да се уточнат също и стъпките по екологична оценка и сме в комуникация с колегите от МОСВ в това отношение. Благодаря. Сега аз ви благодаря само да кажа, че Министерство на енергетиката, и това го казвам до известен степен така и с гордо, защото аз съм бил част от това министерство, макар и преди много години, в настоящия екип има едно коренно различно отношение на тема прозрачност, което е положително. И бих искал да изразя моите очаквания, че това ще продължи, защото и двата документа, и стратегията, и проекта на стратегия, и Инпека са особено важни. Те предизвикаха вече доста емоции, което също е една от индикациите за прозрачност, между другото, защото хората са имали възможност да коментират. Така че поздравления за това и ви пожелавам да продължите същия дух с тази прозрачност, защото в крайна сметка темата касае даже не само енергетиката, касае икономиката на страната като цяло и касае от такава гледна точка цялото общество. Сега, моля ви, още за 5 минути търпение бих искал да дам думата на организаторите за Земята. Много ще се радвам, ако отнесете със себе си това, което те ще кажат, което със сигурност ще бъде не само интересно, но и малко провокативно. Заповядай. Благодаря, господин Неков. Бих искала да приветствам всички присъстващи днес на нашата кръгла маса.
Особено да благодаря и на господин Ненов. Да. За нас, екологично сдружение за земята, темата за рекултивацията на въглищни мини, но като цяло преди това и на уранови мини и друг тип добивни дейности е изключително важно и я следим продължение на години. От много време обсъждахме под какъв формат и как да представим наличната информация, наличното положение, свързано с вече извършената рекултивация и най-вече това, което предстои в сектора. Затова се радвам изключително много на интересът днес в тази зала. За нас рекултивацията е наистина основата за едно по-добро и по-екологично развитие на териториите в въглищните региони. Разбира се, тя е изключително важна за Стара Загора, но също така и в другите два региона, Перник и Кюстендил. Ще разгледаме днес примери най-вече от Пернишкия регион, но ще мислим в мащаб как добрите примери да бъдат мултиплицирани и в Стара Загора. Сега ще започна и с моята презентация, която дава, как се каже, политическата рамка, какво се съдържа в териториалните планове за справедлив преход, като част от бъдещите дейности за рекултивация. Започвам с това, че все още има доста оскъдна информация по темата. Дори в последната вече одобрена версия от Европейската комисия на териториалните планове за справедлив преход, съвсем малко информация е налична за бъдещите рекултивационни дейности. Но все пак основната ни информация е от териториалните планове, от приложенията към тях и в частност анекс 3, тъй наречения non-paper за следване на принципа замърсителят плаща. Това, което е най-вече свързано с темата за рекултивацията, е в момента на слайда. Това са по направление 1, схема 1 и 4, като рекултивация на минните терени. Тази схема ще се реализира и в трите въглищни региона. Специално схема 4 е вече за следващото бъдещо ползване на рекултивираните терени в Старозагорско с фокус изграждане на фотоволтаични паркове и на технологии за съхранение на слънчевата енергия. Но да се върна една стъпка назад. Както знаете, с решение на комисията от 20 декември миналата година, финално бяха одобрени териториалните планове, като част от програма развитие на регионите 21-27 година. Като основното финансиране е, разбира се, от фонда за справедлив преход, но има и средства по фонда за регионално развитие, като общата сума е 2,9 милиарда лева за такъв тип дейности, българско и европейско финансиране. От общата сума 1,2 милиарда евро за териториалните планове, общо за трите региона, може да се каже, че сумата за рекултивация е 10% или 201 милиона евро, като тази информация всъщност е достъпна повече в приложенията, в допълнителните документи по програма 2.2 региони в растеж,
не е конкретно свързан, не е конкретно споделена в териториалните планове, но информацията, до която успях да стигна, четейки нон-пейпера, е за една разбивка, каква част от тези средства отиват за регион Стара Загора, по-голямата част от 175 милиона, докато малко над 25 милиона ще си разделят Перник и Кюстендилския регион. Отново да спомена тази версия 2.2 на програмата Развитие на регионите. В нейни приложения в случая може да видим и по-подробно разпределение на средства за рекултивация, като най-отгоре първият bullet point е точно за средствата за фонда за справедлив преход, тези вече споменати 201 милиона, за дейност рехабилитация на промишлени площадки и замърсени терени. За те наречената категория региони в преход са заделени още малко над 4 милиона и над 34 милиона за по-слабо развити региони. Като тук не е съвсем ясно за какъв тип рекултивация ще бъде извършвана, но със сигурност може да кажем, че тези начални 201 милиона са за въглищните региони, макар да не е изрично посочено в конкретния текст. Приоритет 4, справедлив преход, е основата за реализация на средствата от фонда за справедлив преход, като тук направление 1 е това, което ни интересува основно. То се нарича индустрия за устойчиви енергийни решения, като тук са както мерките за рекултивация на увредените земи от въгледобив, така и схемите за ново използване на тези земи. Както вече казах, рекултивацията ще се случва в трите региона, като на този слайд може да видите нещо, което е най-близо до дефиниция или до общо разбиране какво на практика ще се случва. Ще си позволя да го прочета. Говорим за възстановяване на нарушените от минна дейност терени при спазване на принципа замърсителят плаща. Тук е изключително важно да се посочи, че дейностите, които ще бъдат подкрепени чрез европейски средства през фонда за справедлив преход, падат извън обхвата на задълженията на концесионерите. И следващия етап е вече подготовката на тези земи за алтернативни икономически дейности. Тук има няколко примера. Развитие на индустриални логистични зони, изграждане на мощности за ВЕИ и други. На този слайд има още един интересен аспект. Освен, че в рекултивационни дейности ще бъде заета немалка част от миньорите, които се занимават с въгледобив. Не само като временна, но и по-дългосрочна мярка за заетост. Но също е посочено, че терените не представляват никаква друга форма на екологични щети, за които националното законодателство би предвидило отговорност на операторите. Този въпрос е изключително интересен. Ще бъде разгледан в детайли от адвокат Александър Коджабашев в следващата лекция. От гледна точка какви проблеми създава закъснялата рекултивация или такава, която не се е случила по оптимален начин в региона на Пернишко. И къде стои отговорността? Тук нещо се е случило с слайда ми.
но исках да ви покажа цифри. Това е броя хектари, които се очакваше да бъдат рехабилитирани до 2029 година, когато е срока на крайния срок за изпълнение на оперативната програма и в частност на Фонда за справедлив преход, сегашният му етап. Като по мои спомени говорим за около 2200 хектара. Като тази земя би трябвало да може да се използва както за като зелени зони, така и за жилищно строителство или друго предназначение. Отново едно доста общо определение, което дава доста ширина на действие. Отново да се върнем за Стара Загора и тамошната схема за подпомагане на фотоволтаични паркове и системи за съхранение. Тук се предвижда изграждането на инсталации както за производство на слънчева енергия, така и за топлинна слънчева енергия, която да се използва в централизираното топлоснабдяване. Знаете, че и в момента град Гълъбово е топлофициран и се снабдява с топлоенергия от ТЕЦ Брикел. Също така говорим и за мрежа за пареност и съхранение, както на електроенергията, така и на топлоенергията. Четейки наличната информация за рекултивацията, най-вече от нон-пейпера, ми се появиха доста въпроси, кой би трябвало да е по-висшия документ и какво се случва, когато има несъответствие между информация, която се съдържа в териториалните планове, в концесионните договори, също и в нормативната уредба. Non-paper е приложение 3 към териториалните планове, което на практика по-скоро е една обяснителна записка от комуникацията между правителството и Европейската комисия, като реално в нея се съдържа доста важна и ключова информация по рекултивацията, в която бе казала, че липсва на други места в териториалните планове или и дори приложенията около тях. Но в същото време, да, на слайдовете са изредени някои от противоречията или несъответствията, които са изразени в този non-paper, тази обяснителна записка. Започваме с това, че концесионерът би трябвало да възстанови увредената от въгледобива земя до първоначалното й състояние чрез рекултивация, която пък трябва да следва изискванията на наредба 26 за рекултивация на нарушени терени, като съгласно член 1, алинея 2, земята трябва да бъде възстановена така, че да може да се използва за земеделско или горско-стопанско ползване. В наредбата следващата алинея всъщност казва, че е възможен и друг вид ползване с оформяне на подходящ ландшафт. В светлината на териториалните планове и като цяло концепцията за справедлив енергиен преход, пък се казва, че подкрепата за такъв тип дейности не трябва да бъде за земеделско или горско предназначение, последващо на земите, а само за промислени дейности. Малко по-надолу пък. В текста се казва, че задълженията на концесионера едва ли не са само до изравняване на насипите и нищо повече. Наистина въпросът е
къде започват и свършват задълженията на, на концесионерите, как се следва този процес, те да изпълнят реално принципа замърсителят плаща и къде идва времето и мястото на, на допълнителната подкрепа с, с европейски и национални средства, тези земи да бъдат подготвени за своето следващо използване. Имам в документите и малко информация докъде е стигнала рекултивацията до момента. За Стара Загора най-вече, там се споменават цифри от сорта, че една четвърт от площта на, на комплекса вече е рекултивирана, териториалния план за, за, за Стара Загора. Но може да видите също на слайда какво е общото количество нарушени терени от въгледоби в, в региона. Говорим за 24 000 хектара. И според тях близо една пета вече са, са рекултивирани. Ако си спомняте по-рано от лекциите ми, с европейски средства се предвижваше да бъдат подкрепени и, и рехабилитирани около 2200 хектара. Тук говорим общо за, и за трите региона. Тоест, отново се връщаме на това, че основната отговорност за рекултивацията се пада на, на концесионера и трябва да бъде свършена с, с собствени средства. Малко по-рано този месец беше качена годишната програма за действие по програма Региони в растеж и какви дейности в сферата на справедливия преход ще бъдат започнати, като за момента няма дейности по рекултивация за, за първата година. Но да, както казах, това не значи, че няма и не трябва да се случва рекултивация, а че е ангажимент на, на концесионерите по действащите производствени програми. Има и малко срокове как ще се случва рекултивацията в, в бъдеще. За Стара Загора се говори, че до 27 година ще се случва ускорено затихване на минните дейности, а след това, след 27 година, успоредно ще се извършват и рекултивационни дейности и все още добив на въглища. Докато в, в Кюстендилско се предвижда едно удвояване на усилията за рекултивация до, до 29-та година, а след това преобразуване на тези земи за нови икономически дейности. Да, тук не може да видите заглавието на слайда, но след много търсене, това на практика беше най-конкретната информация, която успях да намеря за това как ще се разходват предвидените 201 милиона евро за рекултивация. Това са типовете дейности, които ще се подкрепят. Основно говорим за извършване на, на анализи, предпроектни проучвания, включително свързани с оценка въздействието върху околната среда и също така за разработване на идейни проекти, как алтернативно да се ползват тези терени и също съответно какви мерки са необходими за самата рекултивация. Друга интересна дейност, която ще засегнем повече в дискусията, надявам се, е предложението за разработване на общ устройствен план за територията на, на минните терени, съгласно ЗУТ, което е идея, която се обсъжда за, за района на Стара Загора. И сме изключително любопитни как българските министерства си представят да се случи този
процес и в, в какви срокове. Разбира се, като част от дейности, тук влиза и подкрепа за инфраструктура за бъдещото използване за, за производство на ВЕИ, за логистични индустриални центрове. Тук отново съм извадила един цитат от териториалния план на Стара Загора, който поражда повече въпроси, отколкото дава отговори на въпросите до момента. Като цяло тук става въпрос, че принципът замърсителят плаща ще бъде изпълняван и, и че концесионерът е изцяло отговорен за първоначалните възстановителни дейности. Но този термин, първоначални възстановителни дейности, е доста, доста неясен и бих казал, че никъде до момента не успях да намеря информация какво, какво се визира. Какви първоначални дейности, до кога и как ще се изпълняват. След това бизнес моделът ще бъде преразгледан и ще бъде осигурена частична финансова подкрепа за по-сериозно деградирали земи. Като отново това е текст, който за, така се каже, за първи път се използва. Какво значи частична подкрепа, какво значи по-сериозно деградирали земи. Като това не се включва като част от от основите на принципа за справедливия преход или като част от изискванията за, за подкрепа на фонда. Но да, ще бъде много интересно какви критерии и какви срокове ще се въведат за изпълнение на, на това обещание на практика, част от териториалния план. Да, просто като, като извод също от четенето на плана, в крайна сметка за, за добро или за лошо е отпаднала идеята да има държавно предприятие по рекултивация, което беше и една от много предложените реформи, част от плана за възстановяване. И да, няколко извода. Да, вече казах, че беше доста трудно да се стигне до конкретна информация за плановете за, за рекултивация. В самите териториални планове наистина се съдържа съвсем общата информация, рамката, но за да достигнеш до конкретика и детайли, трябва да се ровиш в много от приложенията и най-вече тези свързани с програмата Региони в растеж и реално благодарение на нея идва голяма част от информацията и в тази презентация. Като цяло бих казала, че няма единно виждане какво е това рекултивация, какво е това рехабилитация и къде за какво говорим. Включително на различни места по текстовете се използват и двете, и двете думи. Но все пак бих могла да поясня, че под рехабилитация се, се разбира последващото подготвяне на, на терените за следващи дейности. Коментирах вече нон-пейпера и защо в тази обяснителна записка на практика се съдържа толкова ключова информация, която липсва на други места. И в същото време, доколко може да се, да се позоваваме на нея и тя да бъде с по-висока степен на, на доверие от друга налична информация в териториалните планове. Да, въпросът за дискусия е наистина кой е по-важният документ и какво правим, когато има несъответствие между териториалните планове, концесионните договори и и нормативната уредба, кой как решава как да се съотнасят тези документи.
В териториалните планове не е ясно посочено, както казах, как ще се случва рекултивацията, как ще бъдат разходвани тези 201 милиона евро, но има някакви наченки на информация. Затова и подобни събития като нашето са добър начин заинтересованите страни в процеса да бъдат on the same page, както се казва, да знаят какво е налично като информация и какво е нужно за да бъде доизмислено като следващите стъпки. И разбира се, да заключа отново с това, че принципът замърсителят плаща трябва да бъде извършван по най-добрият начин, включително и за да може да се получи подкрепа от Европейския съюз, в случая от оперативната програма, за да бъдат доподготвени терени за следващи икономически дейности. Но принципът за мърсителят плаща си остава на първо място. Благодаря за вниманието и очаквам с нетърпение дискусията. Благодаря и аз. Аз знаеш какво си мислих, докато те слушах и докато гледах презентацията ни тук, че от изводите няма един, който трябва да пропусна в заключенията на модератора. Всичките трябва да влязат там. Включително и този основен въпрос за противоречието между нормативната уредба, плановете и концесионните договори, защото ние можем да дискутираме, и това е идеята на формата, но в крайна сметка без яснота на административно ниво, на държавно ниво, по тези въпроси, не може да се върви формално напред. И в това отношение аз съм много доволен, че следващият лектор е моят приятел и състудент Александър Коджабашев, който е адвокат по екологично право, който предполагам, че ще вземе отношение и по тези въпроси. Иначе бих искал да поставя предварително на дискусия след това един въпрос, който ти засегна, но само рамково. Аз не разбрах тези 200 милиона, грубо казано, които са предвидени. Каква е вашата оценка? Достатъчно ли са за целият този списък от дейности? Не са ли достатъчно? Ти постави въпроса, че сумата е дадена, така да се каже, на ангро. Нали, няма разпределение. Не, сега след това моля в дискусията да вземеш отношение. И съм изключително благодарен за един друг момент в презентацията ти, който беше неколкократно и много ясно засегнат. Значи, не става дума само за процес на рекултивация, не става дума само за пари, става въпрос и за преориентация на работната сила. Един въпрос, който е особено чувствителен и който излиза със страшно много спекулации в обществото в момента. Така че това е тема, на която също предлагам да обърнем специално внимание. Сега, Сашо, това, че сме със студенти, не означава, че ще бъда щедър много по отношение на времето спрямо тебе, по отношение на презентацията. Заповядай. Говори ли имаш около половин час, но знам, че всички юристи можем да говорим много, пък адвокатите хептен. Така че те моля синтезирано по темата. Заповядай. Благодаря, Славчо. Благодаря за хубавите думи, с които ме представи. Аз съм от тези адвокати, които не обичат да говорят, защото имат усещане, че си губят времето като говорят, освен ако не им се плаща, разбира се. Така че няма да ви губя времето, обещавам. Вече имам 4 топки вдигнати, на които ще отговоря накрая. 2 топки от господин заместник министъра и 2 топки от Ради. Но ще бързам да кажа, когато дойде време ChatGPT да установява противоречията между различните актове в българското законодателство, моята прогноза е, че ChatGPT ще крушира. Няма да може да... Сега, моята презентация се състои от две части. Едната е, така да се каже,
банална за това, защото може би ще кажа неща, които всички вие знаете, но така или иначе тези неща са увода за плантата в моето заключение. Изводите ми е, че процесите, дейностите по рекултивация са скрити, не са достатъчно прозрачни за обществото и че се налага нормативни изменения, за да може тази прозрачност с оглед на значимостта на проблемите да бъде значително повишена и изводите мисля, че няма пречки това да се случи. В първите два слайда съм изложил моите тези, както казах, една част от тях са банални, познати. Правилното извършване на рекултивация на въглищни мини и хвостохранилища от голямо обществено значение. Трите аспекта, които са свързани правен, финансов и технически на рекултивацията. Ключовия извод ми е, че и в трите аспекта основно действащо лице е министъра на енергетиката. Той участва от началото на процеса, сключването на концесионните договори до одобряването на докладите на концесионера за това как е извършена рекултивация. Като за хвостохранилищата и за качеството на рекултивацията, извършена от хвостохранилища, основно отговорен е директора на съответната РИОСВ. Както казах, извода е, че липсва прозрачност относно действията и в трите аспекта на извършването на рекултивацията. Няма никакви законови основания и управленски причини за липсата на прозрачност относно действията при извършването на рекултивацията. И има управленски основания за много по-голяма, дори за пълна прозрачност относно действията при извършването на рекултивация. Първата теза, отново общо известна, недобре извършената рекултивация, източник на запрашаване и болести. Това го знаят перничани, болезнено добре го знаят. Но също така недобре извършената рекултивация може да причини замърсяване на водни обекти. Случая, който ще бъде обяснен по-късно от колегата Кристиан, касае именно хвостохранилището край квартал Калкас, което вече причини замърсяване на водни обекти и на цял един квартал, квартал Калкас. За останалите две тези, а именно увреждането на частна и обществена собственост от недобре извършена рекултивация и прехвърлянето на едни задължения на обществото, говори Ради, многократно споменавания принцип замърсителя плаща, всъщност означава точно това, че онзи, който е извлекал ползите в случая добива на полезното изкопаемо, би трябвало да понесе и негативите на тази дейност, извършването на рекултивация. Това е, както се казва, тази теза не подлежи на коментар. Въпрос е как се прилага конкретно. Трите аспекта, които са взаимосвързани финансов, правен и технически, в този слайд ще видите препратки към съответните текстове от Закона за подземните богатства. Няма никакво съмнение за това, че отговорен за извършване на рекултивацията е концесионерът, съответно за шламохранилището, това е оператора на съоръжението шламохранилище. Закона за подземните богатства описва съдържанието на работните проекти за извършване на рекултивация. Те се представят на вниманието на министъра на енергетиката и той ги одобрява. Няма спор за това, че концесионерът има задължение да се отчита ежегодно за изпълнението на рекултивацията, както и това, че министъра на енергетиката контролира изпълнението на рекултивацията, на дейностите по рекултивация. Както казах, това, което е видно от външния поглед на външния наблюдател,
Извода е, че процесът започва с участието на министра на енергетиката, където би трябвало в концесионните договори да са предвидени, да е предвидена гаранцията за извършване на рекултивацията, която концесионера трябва да внася в определена сметка до края, когато се отчита изпълнението на работните проекти. Липсва яснота обаче, липсва прозрачност относно действията и в трите аспекта на извършването на рекултивацията. Не е ясно какъв е размера на задължението за осигуряване на финансовото обезпечение по член 63А, алинея 2 от Закона за подземните богатства. Липсва яснота относно своевременно, или ли се случва своевременно изпълнение на задължението за финансово обезпечение. Работните проекти не са публично достъпни, както не са публично достъпни и докладите за изпълнение на работните проекти. Това е основният недостатък, който идентифицирам. Този слайд въобще не ни казва същото, което беше съдържанието на предишния слайд. Тезата, която излагам пред вас, е, че няма никакви законови основания и управленски причини за липсата на прозрачност относно действията при извършването на рекултивация. Анализът ми е направен на базата на едно заявление за достъп до информация, което Сдружение за земята достъп до правосъдие отправи министъра на енергетиката в средата на миналата година, на отговора, който даде министъра на енергетиката, и на едно решение на административния съд София град, което бих казал, че е крайно непрофесионално, и съжалявам, че има съдии, които могат по този начин да интерпретират закона. Това е вече моята територия, така да се каже, защото с тази материя се занимавам от десетки години и мога да със сигурност да твърдя какъв трябва да бъде подхода при решаването на тези казуси. Генералната грешка, която може би ще бъде обсъждана, ако някога въпросът за активния достъп до информация за дейностите по рекултивация бъде разглеждан. Генералната грешка е, че органите продължават да бъркат, и съдилищата, за съжаление. Материално-правните режими за достъп до информация за околната среда, това е специалния режим, юристите учат още първия курс, специалния закон и общия закон за достъп до обществена информация. В случаите на информация за дейностите около рекултивацията се прилага специалния режим на закона за достъп до закона за информация за околната среда. Директивата, която текста на директивата се различава малко от това, което е записано в глава 2 на закона за опазване на околната среда, и конвенцията от ОРКО за достъп до информация. Влизам в един нюанс, който обаче е важен. Тогава, когато се иска информация за околната среда по директивата и по Орковската конвенция, тогава компетентният орган трябва да прецени доколко нарушаване на правилото за поверителност ще наруши нечи интереси. Значи факта, че една информация е търговска тайна или интелектуална собственост, не е достатъчно. Трябва да бъде извършена преценка за това доколко разкриването може да накърни интереса на собственика на информация. В отказа, който коментирам, има поредица от неточна употреба на термини. Банкова тайна. Няма никаква банкова тайна за средствата, които са по гаранционната сметка. Тези средства са несеквестируеми, тези средства
не могат да бъдат сключени в банк, в при несъстоятелност в имуществото, което подлежи на принудително изпълнение. Неправилно прилагане на правилото за надделяващ обществен интерес. Изводите, вижда се много добре, мисля Славчо, на тъгъдък, изводите са, че няма никакви законови основания и управленски причини за липсата на прозрачност относно действията при извършването на рекултивация. Тази тема, ако е необходимо, може да бъде обсъдена с служителите от Министерството на енергетика. Некомпетентният отказ за достъп до информация може да се дължи на незнание, нищо не пречи на хората, които се занимават с тази материя, на бюрата, на които се сервира заявлението за достъп на информация, да бъдат ограмотени, да разберат какъв е смисъла, буквата и духа на уредбата за достъп на информация. Това е въпрос на един разговор, който може да бъде проведен за не повече от 3-4 часа според мен, защото нещата не са толкова сложни. Средствата за извършване на рекултивация не са само средства собственост на концесионера. Както вече стана дума, ако концесионерът изпадне в несъстоятелност или не бъдат осигурени достатъчно средства, тези средства ще бъдат осигурени от държавата. Така или иначе, ако това налага да бъде извършено, държавата ще поеме тези. Но не трябва да се стига до там и поради тази причина твърдя, че прозрачността в действията на министъра на енергетиката е неколкократно по-необходима поради липсата на орган, който да контролира министъра на енергетиката във всичките тези дейности, както ги описах, по планиране, проектиране и извършване на рекултивацията. Прозрачността, това е другата ми теза, може да компенсира, може да има за резултат икономия на управленския ресурс, защото има достатъчно експерти по достъп до информация, по активен достъп до информация, това, което ведомствата активно трябва да представят на обществеността, които биха могли да подпомогнат изработването на един такъв механизъм за активно, казвам, не без да се налага да бъде искан достъп до информация относно дейностите по рекултивацията. Всички въпроси, които могат да бъдат предмет на спор, търговска тайна, интелектуална собственост, банкова тайна, засягане интересите на трети лица, наличието на наделяващ, те могат да бъдат обсъждани съвсем спокойно и съм убеден, че може да бъде постигнато съгласие за една много по-висока степен на прозрачност относно действията, свързани с рекултивацията. Би било без отлагане да се състави работна група за изработване на нормативни промени с оглед осигуряване на прозрачност и отчетност в дейностите, свързани с рекултивацията. Ясно е, че тази дейност трябва да бъде извършена. Ясно е, че ще има средства, които ще се отпуснат за това. Общественият интерес, поред мен, налага тези средства да бъдат разходвани по прозрачен начин, именно в светлината на това, което изложих пред вас. И последно от изводите, работната група за изработване на тези нормативни промени би могла да включва широк кръг специалисти, които да подпомогнат Министерството в тази дейност. Понеже господин заместник министъра спомена Световната банка, няма да се въздържа да споделя с вас, че и в отношенията с Световната банка като консултант се налага прозрачност. Казвам го със съжаление за това, защото в последните години сме свидетели за скандалното забавяне на изработването на плановете за управление на речни басейни, където консултант е Световната банка. И тогава, когато човек потърси контакт със Световната банка, те викат, ама ние сме консултанти, нали? Сега е адвокатската тайна, нали?
Така, такава е тезата. Погрешна теза според мен. Погрешна теза, която би могла да бъде оборена с клаузи в договора с Световната банка, ако се стигне до такъв договор. Това е, моята теза. Втората топка забравих обаче да ви говоря. Замърсителя плаща. Невероятно интересна тема, повдигната от Ради. Но правния извод е, че замърсителя плаща, звучи добре, но се нуждае от механизъм за прилагане на този принцип. Иначе той е добре известен, абсолютно неоспоримо правилен и справедлив, но без механизъм, без действащ механизъм, няма как да стане. И ако няма механизъм, обществото ще продължава да поема пасивите на всякакви дейности, и това няма да бъде окей. Как бяха? С времето. Благодаря. Сега ще направя един конкретен коментар за нещо, което каза, което намирам за особено важно. В един от слайдовете в началото имаше текст, че рекултивацията причинява замърсяване и болести. Аз съвсем наскоро приключих един анализ по друг повод и попаднах на едно изследване на един център за изследвания точно въпросите чистия въздух. Той се казва CREA, от английски за съкръщението, който искам, мога да му дам после линка, където има данни за замърсяванията не по повод рекултивацията, а въобще по повод работата конкретно на Маришкия басейн, и има числа за това какви болести причиняват и са причинили вече тези замърсявания. Става дума за хиляди хора, които са отишли по-рано, хиляди преждевременни раждания и десетки хиляди случаи на астма. Искам да кажа, че това не е българска организация, която е правила тези изследвания. Тези от вас, които желаят, после могат да им дам допълнителна информация. Така че въпросът, пак казвам, не е свързан само с рекултивацията. Но аз имам един принципен въпрос и това е второто нещо, с което искам така да дам вече темпо към дискусиите. От твоето изказване аз не разбрах от правна гледна точка къде е проблемът. Дали в неприлагане на действащото законодателство или в нужда от усъвършенстване на действащото законодателство в това отношение, или някаква смесица от двете. Поставям въпроса, защото ти се позова на решение на съда. Има една максима, която обикновено се цитира неправилно, че решенията на съда не се коментира. Всъщност те се коментират, но трябва да се изпълняват. Това е въпросът, но от гледна точка на нормативната база, нещо, което засегне Радостина в нейното изказване, къде е големият проблем за рекултивацията? Има ли нужда от усъвършенстване или администрацията не прилага правилно закона? Специално в случая с активното предоставяне на информация по обществено важни теми, се намираме в положение, при което ако Министерския съвет или министъра с указания не задължи своята администрация за някакви действия по активно предоставяне на информация, трябва да очакваме, че адхок министъра ще прояви инициатива. Конкретно в това как може да стане. Примерно, министъра отправя искане до концесионерите и казва така и така. Тук в еди кой си текст сме уговорили такава гаранция. Имате ли някакво възражение тази част от концесионния договор да бъде качена на сайта на министерството? Второ, представили сте работни проекти. Има ли в тези работни проекти някаква информация, която да е поверителна? Качва работните проекти. Трябва да ви кажа, че в моята практика има невероятно много българи на другия край на земята, включително, които биха искали да помогнат и които имат капацитет. Примерно, като прегледат един работен проект, да казва, бе, тук част А, Б и В са добре направени, ама част Г е калпала и не става и никъде не се... Примерно, нали?
Тоест, става дума за липса на норма, отговарям на твоя въпрос, която липса на норма може да бъде компенсирана включително с усилия адхок, конкретни на някой, така се каже, просветен министър, който реши да действа по този модерен начин, защото за мен това е модерен и ефективен начин, когато ти няма какво да криеш и кажеш, ето това правиме, такива проекти одобряваме и така нататък. Добре, благодаря. Сега имаме около 10-15 минути за мнения, коментари. Моля ви да на тебе, тъй като си от Института за енергиен менеджмент, после ще ти дам думата. Моля ви само да се представяте и много стегнато да си поставяте въпроса или да си развиете тезата, която имате. Петко, заповядай. Какъв регламент оставам ли тук или сядам? Добре. Да, както... Да. Добре. Благодаря. Петко Ковачев съм. Искам да кажа два бързи коментара. Световната банка, за съжаление, направи тази пътека с консултантските договори точно тук в България преди години и мисля, че се налага един пълен преглед на всички договори за консултантски услуги, тъй като това беше направено с цел да се финансират местните офиси на Световната банка по времето, когато централата им оряза финансирането. Тоест, тук говорим не толкова дори за читави услуги, колкото за самофинансиране на тези офиси. И надявам се българското правителство да направи пълен анализ на това какви договори бяха направени и така нататък. Това е коментар. Обаче към Сашо имам един въпрос, или по-скоро като челлендж така. Мисля, че и преди с него сме говорили за това, че държавните концесионери, както е Мини Марица Изток, а и държавните предприятия, би трябвало да имат доста по-либерален режим на достъпа до информация, тъй като те не са, нали, те са, да го наречем, обществен по някакъв начин играч и не могат да се крият за толкова за търговска тайна и така нататък. В крайна сметка, това е въпрос на дискусии, разбира се, и на политически, и на правни и така нататък, но мисля, че това е въпрос в ситуацията на рекултивацията, пък и на целият енергиен преход, трябва да се постави, тъй като в енергетиката има твърде много държавни играчи, търговски дружества имам предвид, и варианта те да скриват информация по един или друг начин, от гледна точка на мене като граждански активист, ми се струва по-скоро негативен така, момент. Към господин Ненов имам един много кратък въпрос. Свидетели сме, че имаме три документа. ИМПЕК, дългосрочната стратегия за климата до 2050-та и сега стратегията, която за сектора. До сега имаше много така ситуации, в които там имаше противоречия на цели, на срокове и така нататък. А кога ще се изчисти това? Да, аз правам да вземем всички въпроси и тогава отговорите. Друг, да, заповядайте. Към кого? На кого? Господина, да, той беше... Благодаря. Даниел Попов се казвам. Работя за земята дълги години по минни дейности, свързани с добива на метали. Понеже тук някак си беше пропуснат един много важен елемент, искам да дам малко светлина, това е съществуващата все още минна стратегия. Тази минна стратегия, нейният проект беше подготвен от Минната камара през 2010-та, мисля, че беше работната група. След това имаше становища, които силно изискаха преработването на този начален документ, подготвен от Минната камара. След което затихнаха нещата през 2012-та и се оказа стратегията приета през 2015-2016-та. Едно от исканията ни на времето беше да се раздели минната дейност за добив на метали от въглишната дейност, защото те са много различни като специфика, предизвикателства и социална значимост. Не беше направено това нещо тогава и съответно, когато дойдоха всички документи нови по зелена сделка и така, през 2020-2021 година аз започнах интензивно да искам от Министерството на енергетиката
да започне процес на ревизия на тази стратегия, защото тя очевидно не отговаряше на изискванията на обществото и въобще на икономиката. Сега, там има един много важен момент, понеже беше споменато, че много се фокусират нещата върху министъра на енергетиката, но в тази стратегия съвсем ясно е казано, че министъра на енергетиката на всеки 2 години трябваше да подготвя доклади как върви изпълнението на стратегията и 2-годишен план какво ще се прави следващите 2 години. И да ги дава на Министерски съвет, който контролира изпълнението на стратегията. Така беше записано. Чрез достъп до информация се оказа, че никога не е правен такива доклади 2-годишни. И сега аз разбирам, че се върви към изобщо затварянето на тази стратегия. Елиминирането и като документ. Искам да помоля заместник-министър Ненов, докато върви такъв процес, да бъде направен един ясен анализ какво проработи и какво не проработи в тази стратегия, да, което значително ще помогне и този процес по рекултивацията на въглищните мини. Той някакси пропусна цялата работа по минната стратегия и изведнъж дойде и сипа се, нали, за всички тия недоразумения, които се получават. Да. Така че това е моят въпрос и молба към министър. Благодаря. Госпожа Милчев и след това колега Стайков. Здравейте, аз съм Десислава Тенева, тук съм в качеството си на частно лице. Имам няколко въпроса. Първия, аз чух да се говори за гледната точка на администрацията, гледната точка от правна гледна точка. Не чух обаче нито едно мнение на миньор, минен инженер, как ще стане рекултивацията, защото най-вероятно техните мнения биха били малко различни. Първи въпрос. Втори въпрос. Цифрите... Това към кого е този въпрос? Към организаторите? Към организаторите на събитието, да. Втори въпрос. В презентацията на Ради стана въпрос, че трябва да бъдат рекултивирани 2200 хектара за 5 години. Общата площ на мини Марица Исток е 240 квадратни километра, иначе казвам 24 000 хектара. Тоест тук имаме разминаване в цифрите. Не знам дали е грешка, дали е нарочно, дали наистина това са цифрите. Моля някой да обясни разминаването в цифрите. Така, след това... Хайде, моля ви да спрем до тук, да има време и за другите, защото не сме много. Важни са ми въпросите. Ами ще имаме по-нататък, просто да има малко динамика, извинявайте, аз не съм съмнявам, че са ви важни. Да, разбирам, че не са ми удобни въпросите, но вие говорите за смяна на първоначалното предназначение. Аз съм само прост модератор. Добре, там има най-различни видове, там е имало най-различни, т.е. имало е села, имало е земеделски земи. Аз не знам до каква степен собствениците са били обезщетени, така че, нали, хайде да се говори и за това. За самото замърсяване, значи още преди мините да има там има най-различни видове замърсявания. Така че... Добре, благодаря ви. Нека да се чуе гледната точка на мините и на миньорите, моля. Те са тук, надявам се, че вземат отношение. Добър ден, ако тази тема е била засегната, извинявам се, Емилия Милчева съм, в момента тази тема я работя за Юроактив. Въпросите са ми следните. В концесионния договор съществуват задължения все пак за концесионера да извършва някаква рекултивация. Как и кога ще бъдат замерени извършените до момента дейности, за да се знае колко ще платим като данъкоплаци, защото по тази тема бях направила запитване до Министерството на енергетиката и оттам останах с впечатление, че все пак ще има сума от държавния бюджет, която ще бъде използвана и за това. Благодаря. Благодаря и Калоян, и нека да спрем до тук. Моля ви, имаме по-нататък. Моля? А, да, добре. Благодаря. Аз имам само един коментар във връзка с принципа замърсителя плаща. Изключително удоволствие да слушате юрист да обяснява икономически концепции, когато вече ги е разбрал. И съм изключително благодарен за това, защото обикновено съм в другата ситуация, в която юристи обясняват пълни глупости. Но идеята на това, което казахте, е абсолютно вярна. Понеже собственика ползва, т.е. се облагодетелства от всички ползи, той трябва да понесе и разходите, които са свързани с това нещо. Сега, проблема в този случай специално е, че собственика не се облагодетелства от всички ползи. Когато цената на въглищата се натиска изкуствено надолу, ползите се разпределят върху неограничен брой субекти, които получават малка част от тези ползи. И след това, за да
постигнем някаква справедливост, финансираме съответните дейности през бюджета и отново разпределяме разходите върху неограничен брой субекти, които са се ползвали от въпросните ползи. Така че концепцията е абсолютно вярна и аз съм първ привърженик на това нещо. Този дебат го водя поне от 20 години. Трябва да се стремим в тази посока, за съжаление това никога не става. И мините са този случай, тецовете, АЕЦ, ВЕЦове, каквото се сети да наминаваме там през всичките социални и други видове политики. Този дебат малко сме го изпуснали вече. Още повече с цялата доминация на държавно участие в енергетиката, строителството с държавни пари през бюджети, там преди 80, да не влизаме в тези дебати. Благодаря. Благодаря. Представителя на мините. Благодаря ви, господин Нейков. Казвам се Леонид Гамзлев, ръководител проекти в Мини Марица Исток. Значи на екологичните въпроси мога да отговоря до някъде, само искам, нали, три аспекта. Първо за цифрите, които госпожата говори. Много добре колежката от За земята е казала, че 224 000 хектара, което е 24 000 декара, 240 000 декара, нали, вече вие си го смятате в квадратни километри. Втората цифра за рекултивацията, която е посочена, също е занижена. Значи се говори за 4300, мисля, че беше хектара. Дома не беше. Цифрата е, пак в декар ще го кажа, над 48 000 декара и 4800 хектара. В момента има действащи още около 1000 хектара проектиране и възлагане на изпълнител. Това е към цифрите. Към правната рамка, господин адвоката добре оказа, значи има изключителна нужда за промяна на правната рамка. Две приказки. По концесионния договор, който е, нали, най-официалният документ в правния мир за Мини Марица Изток, вътре се говори за рекултивация и превеждане на земята в състояние за селскостопанско и горско предназначение. В тая връзка, в допълнение на това, има една наредба 26, може би всички я знаете, където изрично е написано, нали, какво трябва да бъде техническата и биологична рекултивация на въглищните мини. До тук спираме. Тоест, трябва първо да се промени наредбата. И третото, териториалния план пък, нали, казва, че, нали, териториите трябва да се ползват и за индустриални такива. Тоест, това следните промени, които трябва да се направят първо в концесионния договор, след това в наредба 26 и трето в самите проекти, които ще се правят за рекултивация за индустриална, нали, зона или, нали, предназначение, там самите проектанти трябва да, нали, защото не знам сега тук дали има строителна инженерия, ма едно е да правим за селскостопанско предназначение, където да минава трактора и да се е. Друго е да правим за индустриално предназначение, където ще се фундират сериозни, нали, конструкции и работи. Нали, земята трябва да е доста на по-друго ниво, нали, по-плътнена, нали, както да ви кажа. Съобразявам се с мнението на господин Калян Стаков, нали, знае. Сумите за рекултивация по дефолт трябва да са провизирани в цената на въглищата, което той го каза. Наистина от 2014 година цената на въглищата, нали, през миналата година беше коригирана и по-миналата се, нали, плюс-минус. Тоест всички тези, колегата го каза много добре, нали, естествено ориентирани, как да кажа... Моля само по-близо, ако може до микрофона. Всички те обществено ориентирани, как да кажа, определения на цената, нали, влияят след това в, нали, във възможностите финансовите да се правят тези рекултивации. Тоест, ако имаме ниска цена, а пък отделно мината работи на пазарен принцип за разходите си, но приходите са лимитирани, нали, трудно може да се заделят пари за рекултивация. Това иска да кажа, ако имате някакви други въпроси. Да, аз само един уточняваш въпрос имам и след това ще дадем думата на представителите на Земята и на господин Ненов да отговорят на въпросите към тях.
Вие правили ли сте предложения за изменение на концесионния договор и на тази наредба 26 и на териториалните планове? Значи, мисля, че съвсем скоро внесехме предложение през нашия съвет на директорите към министъра за промяна на концесионния договор във връзка. Значи, рекултивацията е едната част от преждевременното спиране на въглищната мина. Другата част, която е доста по-съществена, която е доста важна за вас като, нали, хора, свързани с екологичните проблеми, това са затихващите процеси. Тоест, тези всичките, привеждането на находището, след като излезе, преди да излезем от него, то трябва да се приведе в такъв вид, щото да не създава бъдещни екологични, казвам, катастрофи, извинявам се за тежката, нали, дума. Тоест, всичките те корекции на бордовете, запълванията на големите, нали, да кажем, котловани и дупки, или, нали, че използвам по-такива думи, които не са професионални. Нали, всичко това изисква сериозно финансиране и след това върху тези всички нали, напълнени пространства ние трябва да направим техническата рекултивация. Да. Тоест аз, ако разбирам правилно, направили сте предложение единствено за изменение на концесионния договор. Да, за наредбата, нали, не е в нашото... Напротив, вие имате право да направите предложение, защото вие сте, така да се каже, вие се парите от това, което е написано в наредбата. Тук не говорим за това, в крайна сметка, кой ще взема решение за изменение на тази наредба, но специални поздрави на госпожа Чинкова, между другото. Моля, ще да. Супер. И моето предложение, независимо от това, че сте от практическата страна, подгответе вашата визия какво трябва да бъде изменено. Сега давам думата... Извинявайте, да допълня нещо. По отношение на контрола, някой говореше, какво става с контрола на рекултивираната нали, площ? Доста е важно да уточня на колегите, не знам дали са в темата. Рекултивираната площ... След приемането от нас идва комисия специално нали, организирана от Министерството на регионалното, от Държавен фонд земеделие, от не знам си какво. Нали, идват и те приемат как е направена рекултивацията. И в последствие тази земя, да е ясно на всички колеги, се прехвърля на Държавен фонд, нали, Държавен подземлен фонд или Държавен горски фонд. Нали. Тоест оттам нататъка контрола върху рекултивацията, как е направена, остава на тези ведомства. Благодаря. Благодаря. Господин Ненов, желаете ли да коментирате и въпросите към вас, които имате? Да, благодаря. Ами, може би да почна от хронологично или в някаква поредица от по отношение на териториалните планове. Първо да внеса малко яснота от гледна точка на това, че териториалните планове трябваше да бъдат изготвени, както знаем всички, доста отдавна. За съжаление, това, което се случи, е, че България беше последната страна, която в последния момент внесе териториалните планове за одобрение и буквално, нали, на вечерието на Коледа бяха одобрени. Ако не бяха внесени, не бяха защитени и одобрени, щяха да бъдат пропуснати всички тези средства, които са предвидени по фонда за справедлив преход за засегнатите територии. Друг контекст, пак във връзка с териториалните планове, една от причините да се стигна до това значително забавяне с представянето им, изнасянето им, беше, че не беше разписан енергийния преход в тях. Също така, енергийния преход не беше разписан никъде другаде в начин... Всъщност не беше разписан никъде другаде, в смисъл, че актуализирания план енергетика, климат, първият му вариант трябваше да бъде внесен до средата на миналата година, до 30 юни. И ако това беше направено и разговор в обществото беше проведен за енергийния преход, това щеше да позволи териториалните планове да бъдат довършени в по-спокоен режим, защото смисъла на фонда за справедлив преход е да адресира ефектите от прехода, а не да обяснява самия преход. Това, което се случи
практически втората половина на миналата година, беше един много интензивен разговор за енергийния преход. И всъщност в този смисъл, не го казвам за да се оправдавам по никакъв начин, но само давам контекст, че тези теми, свързани, например, с това, което беше коментирано от колегата за земята, за детайлизацията или за обосновката на дейностите, свързани с рекултивацията, както и други части от обосновките, които са направени във връзка с довършването на териториалните планове, вероятно са могли да бъдат още по-добре разработени и обосновани. Не бих се фокусирал твърде много на това какво е написано в обяснителната записка към териториалните планове, тъй като това, което според мен е много по-важно, е следното. От Фонда за справедлив преход по териториалните планове са предвидени около 200 милиона евро за възстановяване на нарушени терени. И това, разбира се, са едни значителни суми, но това по оценки на експерти, включително от мините и други, дейностите във връзка с възстановяване на нарушените терени вероятно надхвърлят многократно тези стойности. Така че ние не смятам, че е редно да разчитаме нито на тия въпросни 200 милиона, които са предвидени от Фонда за справедлив преход, тъй като те първо, разбира се, трябва да бъдат обосновани с много детайлни разработки в каква посока могат да бъдат изразходвани. Със сигурност няма да бъдат изразходвани за дейности, които са задължение на концесионерите, защото очевидно, Европейската комисия естествено е много стриктно следи за това да не се да се спазва принципа за мърсителя плаща. Но също така това, което аз го казах в началото на изказването си преди час, може би, че енергийният преход се движи далеч по-бързо, отколкото е предвидено в концесионните договори, и в този смисъл вероятно се налага да бъдат предвидени и да бъде разработен механизъм за финансиране на дейностите по възстановяване на нарушените терени, който обективно не е имало как да бъде предвиден в концесионния договор или в работните програми или в средствата, които са заделяли, примерно, Мини Марица Изток, за да се стигне до дългосрочна устойчивост или до това да се гарантира, че терените ще бъдат възстановени. В този смисъл, това, което накратко може би да обобща по повод на териториалните планове в частта възстановяване на терените, може да се каже, че добре, че са внесени, добре, че са защитени и одобрени от Европейската комисия, че има действително предвидени 200 милиона евро. Тяхното разходване ще бъде базирано на детални разработки, които ще бъдат, които ще обосноват дейности, които са извън ангажиментите на концесионера. Но това не означава, че ние не следва да предвидим други механизми за осъществяване именно на тези дейности на затихване, които господин Ганозлиев спомена, защото така или иначе, за да могат да бъдат реализирани други нови икономически дейности на тези територии или просто да сме спокойни, че няма екологични рискове, така или иначе тия дейности трябва да бъдат свършени. По повод на енергийната стратегия на ИМПЕКа, потвърждавам, разбира се, че действително идеята е да бъдат синхронизирани, да си кореспондират към настоящия момент това е точно така. Надявам се, че, т.е. очаквам, че това ще бъде подходен и в следващите месеци, когато се довърши работата по ИМПЕК и по стратегията. Да, благодаря. Аз само да уточним въпроса с парите, защото 200 милиона, за които стана дума, първо там имаше доста голям списък от дейности в рамките, на които те трябва да бъдат разхвърляни, но това са европейските пари. Въпросът с българските пари как стои? Мисля, откъде ще дойде? Защото мините в тази икономическа ситуация стават все по-зле финансово. Нали? Тоест, принципът за мърсителят плаща в буквалния смисъл на думата не може да бъде приложен.
И въпросът е, каква е, откъде ще дойде тази разлика? Защото според мен тя ще бъде в пъти по-голяма от тези 200 милиона. Аз не съм експерт в това отношение, може би импровизирам, но става просто за огромни територии, за които чуваме. Каква е вашата визия в това отношение? Аз съвсем накратко пак ще се постарая да кажа, че категорично решение по темата няма. Това, което е важно в момента, е, че има разбиране, че тази необходимост съществува. И че действително, както стана дума, мините до момента са осъществявали дейности по рекултивация. И това е чудесно, но това, което ни предстои в момента, е да се намери подходящия механизъм, който действително да бъде прозрачен, да бъде обществено приет, тъй като очевидно това, което е задължение на концесионера, и концесионера има възможност да го свърши обективно предвид на икономическата си дейност. Например, ако мините продължат, т.е. ако количествата въглища, които се добиват, са достатъчни, така че да позволят на мините да заделят достатъчно средства за реализация на такива дейности, те естествено ще го правят. Но от днешна гледна точка, предвид на икономическата реалност на пазара на електрическа енергия и на очакванията за работата на мините, това, което е необходимо, е мините да съхранят своята жизнеспособност, като добиват толкова количество въглища, колкото са нужни за работата на централите, съответно минималните количества, които се изнасят, и същевременно да се обезпечат чрез прозрачен механизъм, чрез проект, който да е обоснован, да е изработен по най-високите стандарти, за да вършат всички онези дейности, които са свързани с възстановяване на нарушените терени и включително подготовката за нови икономически дейности, които пък ще създадат и нови възможности за качество на заетост. Аз само да уточня, напълно разбирам, че това не е въпрос само за Министерството на енергетиката, но както се казва, вие сте ни паднал сега тук от това и затова го задавам на вас. Имаше, момент, извинявай, коментари от за земята, защото имаше въпроси и към за земята. Ще вземе решение. Госпожата до вас зададе няколко съвсем конкретни въпроса. Да, имаше въпрос за цифрите, какво се предвижда с европейско средство да бъде свършено в областта на рекултивацията. Доколкото се ориентирах в прочетеното по темата, наистина европейската подкрепа е за по-скоро последващото използване на тези земи. И наистина говорим за едни доста малки на база на нуждите хектари, които ще бъдат обновени до 2029 година. Наистина съм съгласна, че тази сума от 200 милиона е изключително ниска, но тя е по-скоро свързана с това да се направи едно добро планиране по прозрачен начин, така че да има повишена обществена осведоменост и приемане на това алтернативно използване на тези региони, на тези терени. Както вече се разбра, наистина потенциалът да се използват за лесовъдни дейности или за земеделие е с по-малко ниво спрямо потенциалът им за индустриални дейности. И за мен наистина първата стъпка е точно да се приеме в публичното пространство, от общностите, които работят по темата, каква ще бъде посоката за развитие. И в случая наистина Фонда за справедлив преход дава такава рамка, която би позволила да се запази централното енергийно място на региона в националната енергетика и да се даде наистина възможност за
за заетост на миньори. И то за един немалък период от време. Следобедната част от програмата сме поканили господин Християн Панайотов, който ще разгледа доста по-подробно техническа част на рекултивация, която е свършена в Пернишко на Горотвала 7 септември. Като той ще коментира и как трябва по един добър начин да се извършва рекултивацията и какво е на практика нивото, което е видял с очите си и също пробите, които е взел за някои от основните замърсители. Съгласна съм с вас, че преди да има мини, там е имало села, немалко, в Старозагорско, като един проблем, който продължава да е изключително важен за нас, всъщност продължаващото разрастване на мини Марица Исток към старозагорските села Бели Брег и Торияново. Доскоро течеше процес на доброволно изкупуване на имоти и земеделски земи в района. Вече приключите нареченото доброволно изкупуване. Говори се, че ще започва принудително изселване, но това, за което настояваме, е наистина една яснота. Каква е визията и на правителството, на Енергийното министерство, какво ще се случва с тези села. При условие, че вече говорим за затихващи функции на въгледобива, необходимо ли е останалите хора, които част от тях живеят и под найем, плащат найем на мини Марица Исток, да напуснат домовете си, повечето от тях са наистина в напреднала възраст и нямат желание за местене. Да. В случая, нужно ли е наистина да се продължава този процес на принудително изселване и в същото време хората наистина да бъдат компенсирани за преживяното, за всички морални щети, които са понесли през годините. Да, извинете, бях да. Малко по-дълга. Благодаря. Аз само да уточня, че господин Християн Панайотов сега има преди обедната почивка, има презентация, тя е следващата. Сега само да обобщя, защото ние чухме двете, бих казал така, рамкови презентации, тази на Радостина и на Сашо. Аз отново призовавам всеки един от вас, независимо от визията, която има, ако има някакви конкретни предложения за промени в законодателството или за усъвършенстване на начина на прилагането на законодателството, да се обърне към за земята, убеден съм, че няма да върнат никого и да си направи съответните предложения в това отношение. Да. И той трябва да тръгва. Да. Просто да или не е ситуацията. Излезе искане в Стара Загора на тия дискусии за териториалните планове през лятото, а и на други дебати, за Марица Исток да има общ устойствен план. Ще бъде ли това подхода или по друг начин ще се действа? Да. Да, в момента сме в... Също водим разговори с Европейска инвестиционна банка за това да ни съдействат във връзка с изготвянето на SWOT анализ, първоначално да се оценят конкурентните преимущества на региона, които също така да вземат под внимание съществуващата инфраструктура, човешки капитал, умения и така нататък. И на тази база също така да се идентифицират най-перспективните нови икономически дейности, които биха съответствали в най-пълна степен на конкурентните предимства на район. И вече след това, на базата на критерии, които бъдат и методология, която бъде съгласувана, да се
идентифицира също така нещо като пътна карта за инвестиции, която да позволи да се привличат най-благоприятните инвестиции, които съответстват на тези възможности, които реално предоставя. Надявам се, че ще успеем да разчитаме на Европейската инвестиционна банка в това отношение. И като част от този процес може да се наложи, нали, след като се идентифицират въпросните икономически дейности, може да се мисли действително в посока на такива устройствени планове, но комплексът е разположен в три общини, така че вероятно това е една от темите, които трябва да се адресира също никак. Как точно ще се движи този процес. В разговори сме също така с Националния център за териториално развитие към МРРБ. Така че това е нещо, по което ще има повече яснота в, надявам се, съвсем скоро. Благодаря. Да, благодаря и аз. Сега да благодарим на заместник министър Ненов. Той трябва да си тръгва. Той беше прекалено щедър с времето си и хиляди благодарности още веднъж за готовността да бъдете част от събитието. Благодарим. Благодарим. Така, сега да. Благодаря. Сега продължаваме с една много стегната презентация, да, на Кристиян Панайотов за състоянието на шламохранилище 7 септември в Перник. Тоест да видим как стоят нещата от практическа гледна точка. Между другото, един от въпросите в програмата, както е записано, много ми хареса, има ли нарушения? И кои са най-ефективните методи в това отношение? Заповядайте. Благодаря. Чувате ли ме? Да. Близо така. Да. Благодаря. Благодаря за поканата, благодаря на модератора, благодаря на организаторите. Още по-близо. Така? Добре. Аз така ли иначе викам, така че може да ме чувате. Представлявам компанията Агровар, аз съм Кристиян Панайотов, ръководител на научен отдел на Агровар и нашия геопространствен експерт Александра Иванова. Нашата комфортна зона е изследване на земеделските райони, природни територии, полуприродни територии. Затова днеска ние изцяло практически ще говорим само и единствено за една конкретна територия, която се нарича с горе от 7 септември до град Перник в местността Кудин дол. Нашия проект е базиран, нали, на темата проблема всяка енергийна сфера на всяка сфера на енергетиката генерира своя отпадък. Разбира се, от въглищата, това е пепел, скур и така нататък, който трябва да бъде управляван под някаква форма, трябва да има регулации и така нататък. Целта е ние да изследваме рекултивация, която вече е приключила преди 3-4 години, така да можем да се запознаваме точно с какво е наследството на тази територия, какво може да се случи. Разбира се, има ли проблеми. Подходът, който сме използвали, е хибриден. Първо, разбира се, преглед на документите, които съществуват. Какво е трябвало да бъде на територията на Сгородва. ТЕЦ Перник си имат своя на район, на ниво планиране, така, тампониране, техническа рекултивация, добър план. Министерство на околната среда и водите чрез РИОСВ София също има становище, което е одобрил този план и пристъпват към изпълнение. Там естествено се казва, че няма нужда от извършване оценка на въздействието върху околната среда, което ние така ли иначе направихме. След, разбира се, изхождайки от тези важни документи, ние си направихме нашия геопространствен анализ, включващ сателитни снимки, изображения, данни и така нататък. Ще дам думата на Александра след секунда. И същината на проекта е анализ на почвени проби, т.е. оценка на не само на околната среда, ами ефектите за човешкото здраве от тази територия. Дам думата сега на Александра. Здравейте! Сгородвал или шламохранилището, както е известно, 7 септември, една от популярните теми, като става дума за рекултивация. За съжаление е известно печално, заради това, че се скъса дигата 2020 година, май месец. Както казахме, ето къде се намира, който не е чувал за него. То е шламохранилище, което е изградено върху отворен рудник за въгледобив Коциан. Се нарича също печално известен в историята.
така набързо да минем така към общи характеристики на района. Той е доста добре обследван в геоложко отношение поради наличието на кафевите въглища, които ясно, че обуславят изобщо икономическото развитие на целия район. Но пък в геоморфоложко отношение имаме доста нарушения точно поради тези антропогенни намеси. Това е един добър пример за такава антропогена намеса. Изграждането на тази положителна форма на релефа всъщност нарушава и водния отток на района. Сгоротлава се намира в северното подножие на планина Голубърдо, което е предпоставка за образуването на локални ветрове и понякога и през пролетта и фион, което вече действа към праховото замърсяване, когато няма водно огледало върху сгоротвала. Така, тук ще мина малко по-бързо. Преди да отидем на терен, както вече се каза, имаш доста информационно затъмнение по въпроса с как тече една рекултивация. Затова се обърнахме към сателитните снимки, които като цяло няма какво да скрият. И сме направили ето този таймлайн от 2008 година до февруари месец от тази година, този месец. Към 2000 официално се води, че до 2010 година е имало разрешение на ползване на този сгоротвал. От информацията, която ние видяхме, която може да благодарим на хората от Диша и Перник, че са събрали през годините, знаем, че се е ползвал наистина някъде до 2018-2019 година активно. И тук може да се види, че всъщност водното огледало намалява с годините, което е пак причина за това пряхово замърсяване. 2020 година се къса дигата, 2021 година се приема инвестиционното предложение за рекултивацията ТЕЦ Перник и вече 2022 започва този пренос на насипи, който по наше мнение, това ще го кажем по-напред в презентацията, не отговаря на това инвестиционно предложение за рекултивация, чисто технически. Миналата година, 2023, октомври месец, на част от територията на сгоротвала започва изграждането и вече е приключило на фотоволтаичен парк. Така, набързо показваме снимки на терена. Това е, снимали сме от южната част, вижда се фотоволтаичния парк и вляво тази част, която попада в сгоротвала, тук и също и комините на ТЕЦа отзад. Така, това е в северната част, където виждаме, че просто си седи шлаката от изгорта и каквото там е още пристигало по тази тръба с мъх отгоре, който е знак за токсичност на почвата. В тази част има доста така висока храстова и дървесна растителност. Така, това вече е по-в южната част. Тук се наблюдават високи тръстики, въглобива растителност. Това е общо взето частта, където до последно е имало водно огледало. Още изглежда, че се пълни с вода. Така, това е другата южна част, откъдето започва на насипната дейност. Това са наистина едни доста високи насипи, около 3 метра от различни отпадъци строителни. Също така се води, че би трябвало да има и почви от почистването на коритото на река Струма. Така, продължаваме на север. Тук вече пак сме на насипната част, по-високата част от сгоротвала, където виждаме, че има вече заравнителни дейности на въпросните насипи. Това са на практика насипите, които са започнали да бъдат правени 2020-2021 покрай късането на дигата. И в най-северната част, най-актуалната ситуация към момента с рекултивирането и полагането на геотекстилното пласт, тампонирането, също така и мрежата,
и както е и към инвестиционното предложение и около 1 метър почва. Така, на фона на нашето ходене на терен, обособихме тези зони, както ви ги и обясних по снимките. Североизточната с високата растителност, югоизточната с фотоволтаичния парк, южната зона с тръстиките, югозападна зона с актуални насипи високи, които и в момента има, вижда се следи от верижна техника, централната зона с по-старите насипи от 2000-2001 година и вече северната зона, в която виждаме геотекстила и рекултивацията, която е в действие. Тук сме обособили още две, висока дига и ниска дига, като това, което видяхме, високата дига има така по-висока храстова и дървесна растителност. За нея се спекулира, че нали, изкуствено създадена, така почти незаконно, след като вече обема на шламохранилището е бил достигнат. И така, връщам темата за пробогземането към Кристиан. На базата на този геопространствен анализ и това зониране, ние вече пристъпихме към съществото на изследването на територията, пробовземането, където за да пробовземаме, пак така по зони горе-долу, разопаковахме този сгороотвал на 14 дупки по 50 см. Нас ни интересува пласта, който е 15-20 см. Целият живот, където се случва, почвената флора, фауна живее в този пласт. За земеделието това е най-критично важния пласт, така че профилите са ни около 50 см дълбоки, 14 подвойки групирани и пробите са взети от 15-20 см композирани и предадени на лабораторно-изпитателен комплекс. Още при разопаковането виждаме някои интересни неща, това, което Алекс спомена за маха, за място, където преди 3-4 години трябва да е рекултивирано, просто ние газиме в тази шлака. Отварянето на този слой се вижда. Това е дърво на 3-4 години, храстова растителност, което си прокрадва път през шлаката по някакъв начин. Сега, това няма геотекстил, няма мрежа, запечатано е само единствено с растителност. Нали? Това е тук характерно за горната проба 5, което виждаме. На места виждаме и в западната част, където очаквахме да намерим по геопространствен анализ по-хубавите почви. Виждаме ето там горе почвите. Това са вече рекултивирани почви, шлака не се вижда до 40-50 см. Има насипи, смесено, букуци, тухли, камъни и всякакви неща, но по принцип повече прилича вече на почва и този хумусен пласт, който трябваше да бъде изграден по плана за тампониране, го има на места изчезва, на места е много тънък, но личи си, че нещо е направено. Така, пробите бяха пакетирани, съхранени и предадени на лабораторно-изпитателен комплекс към Лесотехническия университет, където изследвахме тежки метали, 20 лабораторни показателя. Сега, най-важното нещо, което трябва да се отбележи, е, че групираните почви 15-20 см дълбочина по уникален номер могат да бъдат проверени резултати, защото знаем колко път сме работили с лабораторни резултати. Винаги има някой, който се съмнява в данните, така че по-уникални номера и протоколи, които имаме, може да бъде тази информация възстановена много-много бързо. Първи индикатор – органичен въглерод. Само една проба има така добро състояние на органичен въглерод. Като цяло почвената биология е много зле. Много ниска, хумусен пласт почти няма. Така че като органика е много зле. Това е просто един такъв индикатор. Органика може да бъде възстановена, докарана и изградена от природата. Така че това не е най-големия проблем. Механичен състав е едно от най-важните изследвания, за да може да дадем качествени препоръки. Не толкова да разбереме. Ние знаем, че почвите са праховити, но за да може после да дадем препоръки, както тук имахме и коментар за миногеолозите, които евентуално могат да се опитват да възстановяват земните пластове, да ги анализират и така нататък. Това е много ценна информация за тях. Имаме класификация на почвите по ФАО. Виждаме си, те не отговарят на тази класификация, т.е. това не е територия, която е природна, полуприродна и така нататък. Това е терен с нарушен вид, който просто взете една скална маса, махнате и след е докарана, запълнена е терена, след това е докарана почва от няколко различни региона. Така че почвата
по никакъв начин няма следи от нещо местно изградено и не може да се говори за земеделски терен. За това, което е интересно набързо за самите данни, най-ключовата част от проекта е, където виждаме червеното, това означава, че територията не става за земеделски район, отдих и рекреация. А лилавите данни вече казват, че това нещо е много над нормите и човешкото здраве силно може да бъде повлияно от това нещо негативно. Най-опасните неща, които първо почвите са алкални, което е ясно, това е от нерекултивирана сгур. Тя вдига много PH-то, на места имаме 9,4, стойности, над които няма много трудно мога да има живот. Едно от най-интересните неща, че почвите са силно засолени. Електропроводимост в комбинация с натрий ни дава точно тази информация, силно засоляване на почвите. Повечето растителни видове на планетата няма да се чувстват добре в този сгуротвал. Не, че няма да порасне нищо, но то няма да бъде с високо качество, ще бъде опасно и повечето видове, които бихме могли да си заложиме, няма да растат добре и са податливи на вредители и така нататък. Азота е много нисък, който може да бъде възстановен, но все пак това означава, че не е под доклада за тампониране, не е добавена амония в силитра, за да може засадените видове да бъдат рекултивирани и поне не е добавено последните 3 години. Много ниски стойности на азота. Това, което едно от нещата най-ново ме притеснява мене, наличието на високи нива на фосфор и калий. Това директно е индикатор, че ако се получи още един разлив, с тези стойности на фосфор всички води могат да бъдат в района много силно замърсени. Ако не се пречистват водите, то фосфор директно отива в водоизточници и хората също могат да го пият чрез кладенци и така нататък. Високи нива на фосфор, мога да говорим много, но просто обръщам внимание. Фосфор, калий. Да. Да, окей, тежки метали също. Намираме в две от пробите. Лово, мед, манган, цинка, извън нормите, хром. Доста опасен, особено при вдишване, така че тук имаме такива неща. Да, продължаваме. Бърз сравнителен анализ с наша база данни с земеделски терени, които са силно алкални. Просто да видим дали има така някаква корелация с земеделски имоти в района, които са с супер алкални почви, като тези на сгуротва. Нива на фосфор по никакъв начин не могат да бъдат сравнявани, те са в много ниски стойности. Калия, само някои проби евентуално може да бъдат се измерими в земеделски и полуприродни територии с нивата на калий. Електропроводимостта е изключително висока и това абсолютно никаква предпоставка за земеделие. Азота, в почви бедни на азот, виждаме, че сгуротвала е още по-зле и от почви на бедни на азот. Поне в така, следващия слайд. Още един мисля, че изпитахме. Да, ние гледахме се сместиме даже да съкратиме. Това, което искам да обърна внимание, също за човешкото здраве, защото някой път се спомена, тук няма говоря толкова за природата, качеството на природата, но това са при тези стойности на почви и води, това са последствията, които могат да засегнат хората. Просто това е нещо, което аз апелирам да се обърне внимание. Данните са извадени от журнали. Слайдите са проблемите само. Да. Добре. Проблемите са горе-долу ясни. Опасни са условията, изпълнението на рекултивацията не е в добро състояние. Все пак е направен някакъв опит, но има доста работа. Самия срок не е спазен. Тя в момента тече рекултивация, която е трябвало да приключи 2022 януари месец. Тя сега тече. И естествено няма да говоря повече за липсата на обществена информация. Беше представена много добре от Александър тази тема. Сега последно са препоръки, които можем да отправим към властимащите, към управляващите и така нататък, към стопаните на тази територия и държавата като собственик, е отхвърляме категорично всякаква биологична рекултивация в естествен вид на тази територия, земеделска земя и или някакъв отдих за рекреация. Това абсолютно го отхвърляме. В краткосрочен план, според нас, трябва да се направи изследване на рекултивацията, да се опособят на рекултивираните зони, да се запечатат тези пластове, за които говорим, че са опасни. Компактността на новите пластове геоложки да бъде изследвано дали тези пластове могат да носят букулка, разливи и така нататък. Отводняването на водите в района, това е най-важната точка според мен в този доклад. И като цял мониторинг на води, почви и въздух, защото оттам идват здравословните проблеми, които казахме преди малко. Стабилизиране на дигите абсолютно, защото това нещо
този горотвал е над дебита си, той като една малка планина в момента, така че пак може да прелее всеки един момент. Дългосрочни неща. Вече е започната рекултивация на ВЕИ в югоизточната част на имота. Нека се продължи с соларните панели. Без това тази територия точно там не е рекултивирана. Може да се положи някакъв пласт, асфалт или нещо от сорта и да се продължи. Това е едно от най-подходящите варианти. Също трайна растителност от смесен тип. Може да се подобрят малко почвените условия, се помисли за запечатване с растителност, която да бъде оградена и по никакъв начин да не става за отдих и рекреация. Природата има механизмите да буферира тия тежки метали, просто времето за изпълнение няма да ни хареса. Изследователска дейност, имаме добри практики от Запад, може да се... Тия нерекултивираните пластове може да се превърнат в ресурс. Има такива практики от Запад, сега няма да го разтягам, да разтягам темата, но могат да бъдат направени, да бъде направен цимент точно от нерекултивирани и незапечатани, защото няма геотекстил, няма мрежа. Може да се тестват съвременни технологии за управление на отпадъците от индустрията и всякакви такива възможности за видове, които могат да буферират тежките метали. Това вече са така научно-изследователски опити и трябва държавата да се намеси тук. Това е. Благодаря ви за вниманието. Надявам се. Да, благодаря. Аз нямам никаква експертиза от гледна точка на това, което казахте, но много ме притесни чутото, защото ми напомни малко на една игра, имаше едно време тука има, тука нема, нали? Значи, в общи линии така представихте нещата. Моля ви само за кратък отговор на един уточняващ въпрос. Споменахте няколко пъти, че възстановяването на мястото от гледна точка на ползването му за рекреация и отдих на практика не е възможно на този етап. Въпросът ми е колко време би отнело това и има ли яснота какви пари трябва да се вложат допълнително, защото вие споменахте, че има много големи закъснения. Моля ви, много кратък отговор. Няколко сценария. Има като цяло добър въпрос. Природата сама ще си свърши работата много бавно. Тук говорим за стотици години. С човешка намеса, разбира се, трябва да се огради, обособи една, защото цялото нещо няма да стане. Поне едната част може да се изчисти като хората и тя ако се огради вече, в рамките на няколко години може да се превърне в една гъста гора с някакви пейчици там и място за разходка, примерно за някакви за спортове и така нататък. Но това ще отнеме, зависи от големината на територията, от милион до 10. И не знам дали имаме толкова време, аз само да кажа, че като чух списъка на метали, които са налични, сигурно ще има доста мутации в тази гора, нали, както такава, но може би има хора, които са много по-грамотни да коментират или да зададат въпрос, заповядайте. Моля ви да се представите и съвсем кратко. Секунда. Казвам се Русица Петрова, професор съм и имам експертизата. Приветствам колегата от Минпроект съм. Приветствам колегата за ентусиазма, с който изнесе доклада от проучванията, но имам много забележки. Първо, как взехте пробите? Има си наредба, въз основа на която се взимат пробите. Те трябва да имат определена дълбочина. Второ, лабораторията трябва да бъде акредитирана, за да може да излезете с такива окончателни решения. Лабораторията на Лесотехнически университет не е акредитирана. Трето, откъде взехте пробите? От шлама, който е депониран там. Изнасяте резултати. Тук нищо не се виждаше, само чувах пардуса, с който вие говорите, за установените високи концентрации на тежки метали. Питам ви, какви са тези концентрации? С какво ги сравнихте? С коя наредба? Ползвахте ли наредба 3 за допустими съдържания на тежки метали в почвите? Ползвахте ли, с какво сравнихте, с максимално допустимите концентрации, за какъв тип земеползване и направихте ли концентрационните коефициенти, на база на които можете да излизате с заключенията, че са рискови за човешкото здраве?
Да, благодаря ви. Нека ако да това не сте го направили, не си позволявайте такива изводи. Още нещо искам да кажа. Това да се направи гора, която да се ползва за еди какво си, а в същото време да бъде запечатан или тампониран, както се изразяваше колегата. Как ще стане това? Какъв слой трябва да има отгоре насипан низемни маси или почвени материали, така че кореновата система на въпросната гора да не достига до този токсичен шлам? Да. Въобще имате много, много неясноти и неточности в доклада си. Благодаря ви. Моля ви, кратък отговор. Първият общ въпрос е спазени ли са технологиите и технологичните процеси и съответните нормативни изисквания при вземане на тези проби. И вторият въпрос конкретно за гората. Гората. Да. Значи, спазени са всички наредби за... Не всички наредби, но са спазени със сигурност за пробовземане. Пробовземали сме по утвърдени методологии. Акредитирана лаборатория в София към януари месец, която да изпълни тежки метали, няма. Получихме една, която... Имахме откази. Имахме откази от няколко лаборатории, после може да поговорим по темата, имахме откази. Да. Лесотехническия университет отговориха, тъй като те имат нова лаборатория, с която изпитват тежки метали. Лесотехнически отговориха, не беше първа в списъка, изследвахме ги. Данните са сравнени с данни от замърсявания. Почвеният тип беше установен и за всеки почвен тип се знае, нали, какви са допустимите. Леки почви, тежки, леки почви, малки концентрации, много малко, тежки почви, много високи замърсявания. Така че тук сме спазили, нали, може, всеки може да повтори нашето изследване. Аз затова казвам, че данните са достъпни общо. За гората конкретно, аз пак казвам, преди да се направят пълни изследвания, е опасно там да се засади гора и да се пуснат хора свободно за рекреация. Но запечатването ясно е описано в проекта за тампониране. Ако се спази 1 метър глина, върху геотекстил и мрежа 1 метър глина, това е горе-долу достатъчна рекултивация, нали? Така се прави рекултивация на пласт, който е пълен с буклук. 1 метър е достатъчен. Ако е запечат, това е нали, така тампониране. Да. Благодаря ви. Сашо, имаш ли коментар някакъв от твоя гледна точка? Моля, да, може от място и кратък, какво може. Много кратък коментар. Да. Безкрайно съм щастлив, че моята професия не зависи от акредитация на една единствена лаборатория. Слава Богу, дишам свободно. Но проблема с контрола на този тип съоръжение и изпълнението на рекултивацията е много важен. Той засяга не само този тип съоръжение, засяга десетки други дейности, изпълнение на стотици решения по ОВОС, сложене, страхотно важене и с едно изречение се свежда до това може ли външния наблюдател да разбере какво върши РИОС? Какви протоколи съставя, какви предписания прави, какви санкции налага и така нататък. Но темата е огромна и... Да, само да уточним пак въпросът принципният. Проблемът е свързан с неясна регламентация или с лошо приложение на регламентация? Липса на регламентация и отказ на Министерството на околната среда и водите да предложи някаква нормативна основа за по-голяма отчетност на РИОС. Това е със предложението трябва да бъде свързано с изменение на закон или е в рамките на компетенциите на министър? Според мен със закон, затова защото тази по-голяма отчетност, тя ще засяга и правата на трети лица, на операторите на съоръжения, на възложителите на инвестиционни предложения, т.е. трябва да има законодателна основа, която да задължи едновременно РИОСите, да даде права на засегнатата общественост, на всички онези, които ще дишат, нали, пръхта и така нататък, и да задължи органите да предприемат конкретни стъпки. Закон, според мен. Да. Благодаря. Коментари от Министерство на енергетиката някакви? Да. Здравейте, казвам се Теодор Дребов. Аз съм
началник отдел в дирекцията по концесии. На коментара ми ще бъде свързан не толкова с 7 септември с шламохранилището и това, което чухме последно, ами преди всичко с това, че в началните лекции, господин Неко, благодаря, ще се постарая да бъда съвсем кратък. Беше свързан и в началните лекции, многократно се говореше за концесионери, за тяхните задължения по отношение на рекултивирането и така нататък. И искам да ви кажа, че всички концесионни договори, не само тези, които са свързани с експлоатация на въглищни находища, ами изобщо всичките договори, свързани с добив на подземни богатства в страната, задължително преминават с първоначално един цялостен проект за развитие, за експлоатация на находището, който се придружава с проект за рекултивация. Всички нарушения, които се извършват във връзка с експлоатацията, като отнемане на земни маси, депонирането им на определени места, се регламентират в тези проекти за цялостни проекти, които са в съответствие с проектите им за рекултивация на дадените находища. Тези проекти се разглеждат в Министерството на енергетиката и при разглеждането им участват и много компетентни и различни други компетентни ведомства. Министерството на земеделието и горите, Министерството на околната среда, проектантски организации и така нататък. Имайте предвид, че нещата са регламентирани както по отношение на стойностите. Тези проекти се разработват доста задълбочено, имат описание на всички видове дейности, площи, които ще бъдат рекултивирани както в края на концесионния период, когато приключва дейността по даденото разработване, по разработването на дадено находище, така и по време на експлоатацията. Разделят се разходи, тези разходи се актуализират на всеки 5 годишен период. Правят се гаранционни фондове, които гарантират, че след приключване на рекултивацията, средствата, които се събират въз основа на тези стойности, които се приемат от министъра на енергетиката в крайна сметка, тези фондове гарантират, че би могла да се извърши рекултивация в такава степен, чрез възлагане. Да не говорим, че ангажиментът естествено е на концесионера, ако тези пари не стигнат за извършване на дейностите, които са предвидени във връзка с експлоатацията, той трябва да поеме тая разлика, тъй като обикновено концесионните периоди са много дълги и в края на концесионния период, говоря години, десетки години, в края на концесионния период актуализация във всички случаи е необходима, тъй като и ситуацията се променя. Фактическото положение на терените не е такова, каквото е предполагано и каквото е била идеята в началото на предоставяне на концесията. Така че тези всички идеи и задължения, които има даден концесионер, са задължителни и се прилагат непрекъснато по отношение на всички. Казвам също така, че през годините би било възможно да се получат изменения във вижданията на концесионерите, които в над 99% изключвам Марица Исток, където само тя стана държавна, по отношение на с държавна собственост, искам да кажа, по отношение на собствеността на дадения концесионер. Няма физически лица, които да са концесионери. Могат да се правят в зависимост от вижданията и актуализации, които са приемливи от минна гледна точка. И тези актуализации, както на цялостната визия за разработване на находището, са актуализирани. С тези актуализации се актуализират и дейностите по рекултивация, които трябва да съответстват на очакваното крайно положение на минните работи. Това са площи, пак ще се върна, в зависимост от собствеността, се рекултивират или за земеделско ползване, или за горско и така нататък. Има определени изисквания, които се спазват, това искам да кажа. Благодаря. Аз видях, че има един въпрос или коментар, но само един уточняваш въпрос към теб, понеже спомена и това беше важно да се чуе, че вие фактически не разглеждате тези теми. Самия включвате и други държавни институции, разбирам, експерти, независими и така нататък.
което е добре, но има ли някакъв правен проблем, за който говореше Сашо Коджабашев, който усещате като проблем във вашата работа? Тоест, има ли нещо, което трябва да се усъвършенства в рамката, за да си, не само да си облегчите работа, но да я направите по-конкретна и по-ефективна? Благодаря. Значи, аз не виждам някакъв особен правен проблем по отношение на работата във връзка с разработване на находищата или респективно тяхната рекултивация, тъй като, както споменах, в периода на предоставяне на тези права за добив и в зависимост от виждането на конкретния концесионер, тези проекти и тези разработки биха могли да се разработват, стига да са разумни по отношение на добива и съответната рекултивация. Както споменах, тези неща вървят заедно ръка за ръка. Не виждам аз лично някакъв сериозен проблем. Предвидена е тая възможност, тя се спазва, да се разглеждат актуализации, които са свързани във връзка както с добив, така и с промени в технологията на работа и т.н. Благодаря. Имаше въпрос там накрая, заповядайте, или коментар. Ще приключим с това. Рая Лечева от Капитал. Към господин Дрено, нали така? Моят въпрос е свързан с, казахте, че правите, естествено това е задължение, проверки на всички доклади по рекултивация, по отношение на частните собственици, всъщност те каква рекултивация са правили, чухме мините за рекултивацията, която извършват, но по оценките и докладите, които имате от частните от концесионерите, каква част от рекултивацията те са извършвали през годините и реално тези гаранционни фондове, за които говорите, или гаранционен фонд, до каква степен с какви средства разполага и всъщност те отговарят ли на необходимостта, която съществува и как ще се набавя вие като все пак част от Министерство на енергетиката, какви предложения ще дадете, за да се набавят тези средства? Момент само на микрофона, ако обичате. Накратко коментара ми по това въпрос е следния. Значи, проектите, както казах, се остойностяват. Те могат да бъдат и поетапно, в смисъл да се разработват за рекултивация по етапи. По етапите означава, че докато се води производствена дейност, там където запасите от подземно богатство са иззети или са изчерпани върху тези терени, могат да се извършват рекултивационни работи. Това е една етапност. Обикновено съществуват и такива случаи, както и съществува случай в края на концесионния период да се извършва цялостна рекултивация на нарушените площи, които са били свързани с изграждането и с на кариерата или на мината и с изземването на находището. Значи, пак казвам, че парите, които се акумулират в специален фонд, са пропорционални на стойността на проекта за рекултивация. И всяка година концесионера, бил той частен или в общи линии, нали ви казвам, те са изключително частни, концесионерите, частни дружества, са задължени и вкарват в този фонд определени вноски на базата на стойността на проекта, който се актуализира, проекта за рекултивация, който се актуализира на всеки 5 години, в зависимост от инфлацията. Те са задължени по концесионни договори да извършат тази рекултивация. Не могат да ни я извършат. Тогава гаранционния фонд, ако не извършат, гаранционния фонд, който е събиран през годините, остава в полза на държава. На проекта за рекултивация, да. На съответстващата стойност от проекта за рекултивация. Добре, давам думата сега за земята и това ще бъде последната интервенция преди обедната ни почивка. Аз само един кратък въпрос имам. Какво се случва с рекултивацията на терени, на които концесионера е фалирал, обявил е фалит? Тъй като имаме такъв случай в Перник на фирма, която е експлоатирала дадено находище, след това обявила... Не е сменила си е собствеността, новия собственик е обявил фалит и от 10 години
това находище всъщност предизвиква свлачище върху жилищен район отдолу. И нищо не се случва. Въпреки протестите на гражданите, въпреки техните писма, никой не им казва кой ще поеме рекултивацията на този терен, който е от 10 години извън експлоатация. Както казах, има гаранционен фонд, който гарантира, че средствата, които са събрани в него във връзка с рекултивация, се освобождават за концесионера само след като той извърши съответните рекултивационни дейности. Разбирате ли? Той не може да ги получи тези пари. Еми, фалира, обаче парите седат в банката и никой не разполага с тях. Да, хубаво, какво да ми е весело, аз го знам това въпрос от самото години. Еми. Да. Ами, в зависимост от собствеността на терена и държавата, с парите от гаранционния фонд следва да направи рекултивацията на тези терени, които не са освободени. Так, не може да няма никакви пари. Аз гледам... да. Моля ви, понеже не чуваме всичко, аз гледам към Сашо малко. Мисля, че в една такава ситуация, тъй като става въпрос за частно дружество, което е фалирало, мисля, че единственият възможен ред би бил нещо по закон за отговорността на държавата, нещо в този контекст, но импровизиран, ти си експерта, защото дружеството го няма, има някакви пари в някакъв фонд, но реално няма процедура, по която те да бъдат освоени за компенсиране на пострадалите. Какво е твоето мнение? Значи, те са няколко въпроса и са свързани с това, което говорих. Да. Първо, на теория нещата са точно както ги казва господин Дребов. Да. Въпросът е как се случват на практика. Това е въпрос. И на практика, за да имаме представа как се случват нещата на практика, е добре да знаем какви са сумите, какви са предвидените дейности и дали тези суми са достатъчни. След това трябва да знаем дали онова, което периодически трябва да бъде извършено, е свършено, ако има актуализации, какви са актуализациите и така нататък. А въпросът с пострадалите, той е тъжен, защото има хора, на които потъват къщите, на които имотите пропадат, които не могат да застроят имотите си в съседство с мините. Конкретно става дума за мината на Рекол. Нали? Галя не дойде тук и аз съжалявам, защото тя щеше да говори с факти. Аз фактите ги знам до някъде. Те не са никак весели. Бездействието на властите е смущаващо, защото гражданина трябва... Тук има, тук нема супер попадение, имаш Славчо, нали, с тази приказка, защото гражданите са оставени в ситуация на тук има, тук нема. Кой какво има да прави и защо не го прави? Просто властта трябва да помогне на онези, които са пострадали, и това става с някаква яснота за това какво се случва и кой какво е длъжен да направи. Да. Благодаря. Сега първата тема, която е, по която има презентация, е базов анализ на потенциала за инсталиране на ВИ в нарушени урбанизирани терени на ВВФ България. Магдалена Кирчева, заповядайте, няма да гледам много строго за времето, но имате 15 минути. Благодаря. Здравейте, днес ще ви представя накратко, надявам се, най-важното от това, което разработихме с ВВФ последните няколко месеца за потенциала на нарушените и урбанизираните територии. Признавам си, връщаме се малко на национално ниво. До тук, нали, говорихме много конкретика на локално. Най-вероятно ще чуете доста от нещата, които ще видите в презентацията, вече сте ги чули. Така че наистина много накратичко ще премина през това, което, върху което сме стъпили, а именно, че стратегическите цели за ВИ в България до 2050 година са спрямо Националната стратегия за устойчиво енергийно развитие до 2050 година да са предвидени и инсталирани
Виждате числата, няма нужда да минаваме подробно през тях. Вече има достатъчно дискусии по въпроса. Контекстът беше основно фокусиран върху това с какъв поглед можем да погледнем върху потенциала на поземления ресурс, освен земеделските земи или водните обекти, всъщност дали имаме някакви други ресурси, които могат да бъдат използвани за инсталирането на фотоволтаици и вятърна енергия. Нали, ние сме се фокусирали върху фотоволтаиците и вятърната енергия. Много накратичко, основните задачи бяха да се фокусират върху минимизирането на въздействията върху природната среда, което се случва в момента, нали, с зоните Натура, защитени територии, опазването на съответните природни ландшафти и, разбира се, намаляването на напрежението между заинтересованите страни, което вече се усеща, нали, много силно. Също така, това е и възможност за насочване на инвестиции към терени, които имат належаща нужда от рекултивация. И, разбира се, не на последно място, генерирането на енергия, на възобновяема енергия, която е близо до консуматорите. Изходната информация, върху която ние стъпихме, това беше в началото на юли месец, миналата година. Всъщност, основните неща, които ни направиха силно впечатление, беше липсата, разбира се, на единна база за нарушените терени, организираните такива, които да са подходящи за ВЕИ-та. Липсата на планове на институциите за създаването на такава база данни и провеждането на съответния анализ. И, разбира се, натиска от страна на ВЕИ индустрията за разполагането на инсталации в природни ландшафти. Целите на базовия анализ бяха ясни. Първоначално даване на яснота относно потенциала за развитие на слънчевата и вятърната енергия в нарушените урбанизирани терени, както и много ясни насоки към компетентните органи за последващи стъпки и действия, които биха могли да прецизират този анализ. В процеса на създаването на анализа, както виждате, вече сме накрая. Всъщност преминахме през няколко основни стъпки, като започнахме с формирането на мултидисциплинарна неформална група май месец миналата година. Преминахме през формулирането на целите на методологията за анализа, събирането на данните, анализирането им и, разбира се, не малко важното, обратната връзка от предварителните резултати на работната група. На 17 януари тази година представихме анализа, като бяха включени, разбира се, заинтересовани страни и в процеса на дискусия всъщност разбрахме да се комуникират какви източници на информация ще ни трябват още, какви контакти трябва да достъпим. И, разбира се, в момента сме в финалната фаза, която е за събирането и допълнителната обработка на данните, за да можем да представим финалния доклад в края на март месец. Базовия анализ, накратко, аз съм Магдалена Кирчева, ГИС експерта, но не малка работа свършиха и колегите, които виждате на този слайд. Те допринесоха със своя опит по различни въпроси, които бяха свързани с опазването на околната среда, техническите въпроси, административни, институционални, извинявам се. Методиката, много накратичко, методиката, разбира се, е избора на пространствения обхват. За нас беше важно всъщност да се фокусираме на национално ниво, да обхванем територията на цялата страна. Използваните масиви данни, които бяха достъпни с публичен достъп, някои бяха поискани по СДОИ. Данните бяха обработени, след като бяха събрани и дигитализирани, за да могат да се определят и основните подложки за нарушените урбанизирани терени, които да бъдат използвани в последствие в самия анализ. Много важна беше стъпката с определенето на критериите за оценка и всъщност определенето на специфичните критерии за различните видове енергия, нали, за фотоволтаици и вятърна енергия, оценяването на тези критерии, прилагането на принципите на изключване, прецизиране, степенуване и, разбира се, на последно място, определяне на приоритетните терени. Базовите критерии, те бяха така доста по-широко описани в първия ни доклад, но за да, нали, за да сме така навреме, накратичко само ще обясна основните базови критерии, които сме използвали, са все разделени на дефиниращи, прецизиращи и изключващи. Дефиниращите са тези, които ни дават пълната информация за това какъв тип поземлен ресурс, за какъв поземлен ресурс става дума, т.е. вида територия. Изключващите са тези, които трябва да се съобразим с тях, които задължително не трябва да влизат като потенциал за конкретно за ВЕИ-тата. Това са защитените зони, територии и крайречните зони.
И разбира се, технически и вещноправни критерии, които прецизират всъщност за какво става дума. В случая вече коментирахме в предната част на тази кръгла маса за въпросите терени, които са за рекултивация, тези, които са обект на концесии и други. Много набързичко, това са всъщност трите таблици, които показват разделението на въпросните критерии с вече конкретика и стойности, които ние сме определили в рамките на тази между мултидисциплинарна работна група. Основните ни бележки за идентифицираните терени общо за нарушени и за урбанизирани беше липсата на цялостна актуална кадастрална основа, нуждата с работа с различни бази пространствени данни, които идваха от различни източници, в различни формати, с различен произход и метод на картиране, необходимостта от дигитализиране на огромен брой информация, която не е в пространствен формат, т.е. на хартия най-често, и необходимостта от внимателно калибриране на тези пространствени данни, които в резултат от анализа всъщност след това трябва поетапно да бъдат анализирани. Това, което показаха колегите с 7 септември, всъщност трябва да се стигне до такова ниво на детайл за всеки един терен. Нещо много важно, получените площния стойности, броят и географското разположение на идентифицираните терени са ориентировъчни за нуждите на анализа и подлежат на промяна при наличието на актуална и точна кадастрална основа и прецизиране на критериите, нещо, което ние в момента правим. В резултат на прилагането на тези критерии, всъщност бяха идентифицирани около 9000 терена, нарушени терена, които са с обща площ около 66 000 хектара, което е около 0,6% от общата територия на Република България. Както виждате, в момента те са представени под формата на точки, но самите обекти имат различна площ, различна големина, но идеята на тази карта е всъщност да покаже концентрацията на този тип терени на ниво национално. Разбира се, допълнителни анализи към вече направените изведени терени, в зависимост от това с каква информация разполагаме, дали искаме да изведеме информация за натрупване в конкретни общини или искаме да видиме собствеността, както беше коментирано малко по-рано, това би могло да бъде много полезно при вземането на бъдещи решения за намеса от конкретните институции, конкретните общини и така нататък. Прилагайки изключващия фактор, който е да не попадат в територии на Натура 2000 крайречни зони и защитени територии, всъщност от тези 9000 обекта остават около 5000, което е 40% от вече идентифицираните нарушени терени. Отново може да видите всъщност високата концентрация. Тези, които са в червено, са всъщност тези, които попадат в Натура зоните и другите такива територии. Тези, които са в синьо, са обект на нашия последващ анализ. И тук вече идва момента, в който ние поемаме в посоката да се концентрираме върху това, когато говорим за слънчева енергия и за вятърна енергия. Основните стъпки, които приложихме при дефинирането всъщност на подходящите терени за слънчева енергия, бяха няколко. Стъпка 0, видяхте преди малко, изключването на тези терени, територии, които са в чувствителни местообитания. Стъпка 1 е тези, които са с достатъчен потенциал на слънчева енергия. Беше направена стъпка, която проследи всъщност кои са подходящите наклони, изложения и разбира се пространственото им разположение до най-близките точки на включване в електропреносната мрежа на енергийния системен оператор. Нали, отново тук числата, които виждате като стойности, са в резултат от разговори, дискусия с експертите, които са помагали при определянето на критериите. Тук може да видите всъщност поетапното оценяване на стъпките и всъщност как в един момент самите терени започват да намаляват, защото част от тях не отговарят на тези изисквания. Една стъпка 4, която за нас беше много важна, беше всъщност да се влезе в директна комуникация с МОСВ и Министерство на енергетиката и да се концентрираме върху терените, които са с приключила рекултивация за депа и тези, които са с концесии с договор до 2028 година. Много неща се промениха от тогава, но посоката е тази. В разговори сме вече, има предоставена информация, т.е. калибрирането на потенциални такива терени се случва, което на нас ще ни помогне да прецизираме резултатите. В крайна сметка, за слънчевата енергия стигаме до едни 2022 обекта, терена, с обща площ около 17 000 хектара, 25% общо от вече идентифицираните нарушени терени. По същия начин преминахме към
оценяването на терените за вятърната енергия. Тук, за разлика от слънчевата енергия, имаше към изключващите критерии добавянето на още един, който е, че вятърни електроцентрали не могат да бъдат изграждани, извинявам се, на по-малко от 500 метра от населено място. Така е по норматив. Преценихме необходимата скорост на вятъра, засечена на 150 метра височина и, разбира се, отново стъпката с включването в електропреносната мрежа на ЕСО. По същия начин, както виждате, много по-малко са обектите, които биха могли да отговарят на нуждите на вятърната енергия, но въпреки това стигаме до едни 967 терена с площ около 4000 хектара и около 5,7% от общо идентифицираните нарушени терени. И накрая, преди да приключиме, всъщност беше направен и опит да се идентифицират урбанизирани терени за слънчева енергия. Много ни се искаше да включим и сградите, но за съжаление се оказа, че това е много сложен процес, който нямаше как да бъде случен в това кратко време, предвид липсата на данните, които споменахме малко по-рано, но въпреки това направихме опит всъщност да идентифицираме такива терени. И това бяха данните от сателитни изображения от програма Коперник, заедно с данни от OpenStreetMap. Няма нужда да ги изброявам, но ние сме преценили, че това са терените, които биха могли да бъдат използвани като отправна точка при смятането на потенциала при слънчевата енергия. В резултат, в случая, данните от Коперник покриват само 18-те най-големи града, следователно виждате концентрация само около големите градове. Така че можем да кажем, че наистина това е доста базова подложка за урбанизираните терени, но е едно добро начало. Към тези 5006 обекта, терена, са включени и потенциални паркинги, които са към търговски или индустриални терени, включително обекти на отбраната, които биха могли в един последващ етап да бъдат разглеждани като потенциални такива. И основните неща, които всъщност излязоха като резултат от този анализ, беше, че има нужда от необходими данни, които да бъдат използвани за прецизирането и завършването на самия анализ. Актуалната кадастрална информация, която беше поискана от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, свързахме се с колеги от Министерството на енергетиката по отношение на концесиите, по същия начин с колеги от МОСВ за депата за отпадъци, които са с приключила или настояща в момента рекултивация, включително военни терени, които биха могли да бъдат разглеждани като потенциални такива терени. Има и други данни, които вече са в резултат от тази комуникация, която стартира в средата на януари месец. Няма нужда, нали, да влизам толкова в детайл. Но най-важното е, че тези данни след това трябва да бъдат валидирани на терен в един последващ етап по отношение на тяхното реално предназначение и състояние. Тук вече говорим за собственост, говорим за състояние на терена, заинтересовани страни и така нататък, важни неща. За нас беше много важно да определим основни стъпки, по които да вървим за прецизирането и надграждането на анализа, и това е започването на разговор за създаването на единен публичен регистър с тези пространствени данни за нарушени терени на национално ниво. Както видяхте, това касае доста институции, организации, предприятия, включително бизнеса. Създаването на междуведомствена работна група с едно водещо министерство, което би централизирало по някакъв начин и направило, може би, по-лесното валидиране, определяне на потенциално нарушените терени и изобщо правенето на този процес по-публичен. Разбира се, финализирането на и официализирането на критериите, което ще го направи много по-сериозно при определянето на подходящите нарушени терени. Нали, ние говорим за базови критерии, т.е. те в някакъв момент ще станат много повече, много по-сложни спрямо контекста на конкретния терен. Не на последно място, въвличане на заинтересованите страни в процеса на планиране и проектиране на този тип инсталации в нарушени терени и урбанизирани. И в някакъв момент връзка между кадастралните данни за нарушените урбанизирани територии с имотния регистър и актуализация на общите устройствени планове спрямо статута на нарушените терени. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз. Стой, не бягай. Имаме още една презентация, която е близка до това, което, за което ти говори като тема. Аз искам само да поставя един въпрос, защото действително ти посочи доста институции на национално ниво, които имат отношение към
темата, но за да дообъркам така ситуацията, да попитам, при тези анализи отчитали ли сте ролята на местната власт и правата, което имат местните институции в контекста на правомощите им по този закон, защото до много голяма степен използването на тези територии, аз не чух нито веднъж думата общински тук, между другото, но със сигурност има и такива. Да. Нали? Ролята на местната власт е ключова в много отношения. Тъмът въпрос е, имате ли някакъв анализът, влязал ли в някакви детайли и в това, и в това направление? И вторият ми въпрос, чух, много ми харесва тази идея за централния регистър, централизиран подход и така нататък. Аз лично малко се притеснявам от това, защото в контекста на енергетиката се занимавах с един проблем, който е нарочен за енергиен, но не енергиен. Това е въпросът за енергийната бедност. И там в момента действащото законодателство е такова, че институциите по-скоро всеки се стреми да отхвърли. Тук няма ли да изпаднем в подобна ситуация? Отзад напред. Всъщност това с публичния регистър е много болна тема. Всъщност то прави процеса по управлението и поддържането на всичките видове терени, които са обект на конкретните институции, много по-прозрачен. В случая ние много сме мислили, разбира се, това е в процес на задълбочаване в някакъв етап. Ние също се борим всъщност с тези пречки, които са междуведомствените, но като цяло смятаме, че посоката в определенето на един регистър, който не касае конкретно, да речеме, собственост, нали, конкретен собственик, задължение и така нататък, а по-скоро помага на тези терени, които биха могли да бъдат наистина с потенциал да изплуват на повърхността, т.е. да има някаква отчетност, да могат по някакъв начин да има ясна визия с какъв капацитет разполагаме и вече конкретно при задълбочаване, да речеме, на инвестиционните намерения, всъщност вече да се контактват конкретните институции, които отговарят. Лично аз, малко като визионер, бих казала, че това е нещо много важно и полезно и необходимо, но съм сигурна, че чисто институционално, като инструменти, ще бъде много сложно. Но, не знам, в процес на разговора, аз лично се надявам, че институциите може би ще намерят начин да намерят общ език, всъщност за терени, които касаят толкова много министерства. И се толкова с такава площ. Точно така, точно така. Добре, благодаря. За местната власт, само да кажа. Да. За местната власт, всъщност, факт е, че времето за нас беше доста ограничено като ресурс. Основният ни фокус беше всъщност да идентифицираме кои са основните източници на информация, основните отговорници, а на един последващ етап, всъщност на базата на тези анализи, едната от картите, които бяха примерно общините с най-висока концентрация, всъщност вече това нещо да бъде сведено на по-ниско ниво, очакваме да има обратна връзка, т.е. да е в двете посоки. Т.е. общините да участват в калибрирането на възникналите проблеми или конкретни казуси. Да, аз смятам, че въпросът има много сериозно практическо измерение. Знаете, че една от така актуалните теми не само за децентрализацията на пазар, но конкретно за самоуправлението е свързана с енергиен план, с така наречените smart cities. Нали? Нещо, което въобще не е ново. Европа, аз работих доста време в Австрия, още 2007 година. Там даваха за пример едно градче Гьосинг, което беше тотално енергийно независимо още тогава. Да. А пък сега на база на новите технологии нещата ни хвърчат. Така че искам да кажа, че темата има нужда от специален поглед от гледна точка на местната, на местната власт и местната администрация. Сега предавам да дадем думата на Петко и за неговата презентация и след това ще гасим лампите за дискусията. Да. Едно уточнение във връзка с тази презентация. Самото предоставяне на концесия не дава права на концесионера върху земите. Той дава права за експлоатация на находището, което е държавната собственост. Тоест, всичко останало
е въпрос на собственика на земята. Дали ще се изгради съответната инсталация, по какъв начин земята ще бъде ползвана и така нататък. Това уточнение към... Да, благодаря. Това беше много важно уточнение. Да, да. Благодаря. Петко, имаш твоите 14 минути. Шегувам се. Първо искам да кажа, че съм така много зарадван от това, което Маги представи. И ще направя два кратки коментара. Свършили сте немалка част от работата, която държавата не върши след последните промени в ЗЕВИ от 6 месеца насам. Да сте сигурни обаче, че когато държавата почне да си върши работа, ще наеме консултанти, които ще ползват и вашия труд, но ще им го платят отделно. Тоест, експлоатация върху неправителствения сектор. А второто, което искам да кажа, е за наредбата за отстоянията на вятърните инсталации. В момента, в който тя се прецизира, че тия 500 метра са само за големите перки, тогава урбанизираните територии ще останат свободни за урбанизираните вятърни инсталации, които съществуват, както и Славчо знае, много отдавна в страни като Англия, които в България продължаваме да отличаме, че са част от енергийния микс, но това е защото политиката в България пречи все още на малките производители и въпреки, че това е силна дума, в момента ЕРП-тата на база на последните законови промени тероризират малките собственици на инсталации. Сега, аз ще говоря за това, което виждате, но в контекста на рекултивацията, не толкова в енергийния контекст, за да свържа двете теми. Това е четирите точки на съдържанието, характеристики на региона, въпреки че всички знаете Марица Исток, рекултивацията, това дискусия за пари ли или за решения, възможностите за енергийно развитие и не само, и изводите. География и природните ресурси на региона. Марица Исток е разположен в източната част на горно-тракийската низина, около 40 км югоизточно от Стара Загора. Площта на минната концесия вече стана дума 240 квадратни км. За сравнение, Софийското землище на града е два пъти по-голямо, 492 квадратни км. Мини Марица Исток, като претендират да работят до изчерпване на запаса, би означавало да разширят тая територия до около 300-350 квадратни км, който да се надяваме, че няма да се случи. Основните природни запаси са лигнитните въглища и малко гипс. Почвите са чернозем, смолници, алувиално-ливадни. Това е във връзка с евентуалната рекултивация за земеделски нужди. Земеделието там е, това са традиционните култури, които съм посочил, зърнени, технически култури от типа на памук, слънчоглед, лозя, зеленчуци и плодове. Трябва да споменем ограничените водни и в района вторични горски ресурси, вече няма запазени гори и е важно от гледна точка на всички процеси да се знае, че собствеността на земята е държавна. Там няма толкова много общински или частни земи. Икономическата характеристика на региона е изцяло ориентирана към добива на въглища и производство на електроенергия с всички допълнителни и съпътстващи индустрии, ремонт, поддръжка, изработване на части, елементи, възли за мините и тецовете, логистика, снабдяване, управление на отпадъците, защото много отпадък се създава, от една страна депа за отпадъци, от друга страна мините претендират и вероятно го правят разделно събиране на различните отпадъци и последваща им употреба и преработка. Има производство на гипсокартон, което утилизира оцероочистката отпадъка. Има малък и среден частен бизнес, най-различен общински услуги. Добре е да се знае, че Мини Марица Исток е лицензиран превозач на товари по 5 участъка на националната ЖП инфраструктура, което е един от потенциалните бъдещи икономически дейности, ако решат да се занимават с това. Стана дума и коя е нормативната уредба за рекултивацията в България, наредба 26, която е издадена на основание член 16 от Закона за опазване на земеделските земи. И според тази наредба рекултивацията се извършва за земеделско или за горско ползване и за друг вид ползване, това, което ние често вече наричаме като индустриално или
енергийно, с оглед на бъдещето, разбира се, използване. Сега, какво означава това? Дали не прескочих един слайд? Да. Мини Марица Изток извършва към момента рекултивацията като концесионер. Това е част от техните ангажименти. Правят го чрез обществени поръчки по ЗОП и наемат, разбира се, хора и компании, които, фирми, които го рекултивират най-вече за селско-стопанско ползване, залесяване и техническа рекултивация. По данни на мините, до края на 21-а са рекултивирани 46 610 декара нарушени земи, от които 30 976 декара за земеделско и 15 088 декара за горско ползване. Тук малко данни, колко хумус е събран и колко е предвидено. Тук не мисля, че може да направим сравнение с необходимото. Сутринта имаше въпроси, а колко е необходимо. Не мисля, че някой в момента може да даде точните данни, но виждаме, че са рекултивирани почти 47 квадратни километра 240-те концесия. Ако си представим, че някой ден трябва да рекултивираме всички 240 квадратни километра, може да сравним колко сме до сега. Какво обаче означава това в светлината на твърдението, изказано от запознати? Тук линка е даден най-отдолу, че през последните 10-15 години рекултивацията е близка до нулата. И това стана дума светлината, че всъщност натиска за поддържане на ниски цени на въгледобива от страна на предходните правителства е довело до липсата на генериране на достатъчно средства, с които да се финансира рекултивацията. И това е нарушение на концесионните договори, което и Европейската комисия следи какво се случва и как. И има ясна позиция на комисията, че за това нарушение не трябва да плащат европейските данъкоплатци. Това е част от отговора на въпроса за какво могат и за какво не могат да се използват тия 200 и малко отгоре милиона евро. Но не е единственият отговор. Също става цитат, който е казан от Сашо Загоров от Подкрепа. Линка отдолу може да го видите. Сашо също ми е съученик като някой в тази зала. Дискусията, която излезе и която според мен се оказа напълно безплодна и политически мотивирана, беше за държавното предприятие за конверсия. Това предложение излезе 2021 година и зад него стоеше КНСБ. През октомври 23-та, две години по-късно, в споразумението между правителството и стачкуващите синдикати е заложено отпадането на това. И тук въпросът е: защо загубихме две години в тая безмислена дискусия, която можеше да се реши много по-лесно и адекватно, в контекста на целия преход, за който пък загубихме повече години? Защо твърдят, че трябва да има държавно решение, контрол и мониторинг на процеса на рекултивацията в Марица Изток? Тоест, че държавата е редно да поеме инициативата за тези процеси, което според мен като минимум означава следното. Да определи териториите за рекултивация за земеделско и горско ползване. Да определи териториите за развитие на енергийна, транспортна и друга индустриална инфраструктура, съответно така наречената индустриална или друга рекултивация, както искате го кажете. Да вземе решение кой ще извършва тази, т.е. дали ще е концесионера сегашния Мини Марица Изток, дали ще са бъдещите концесионери на отделни терени, на които ще ги ползват, или някаква друга форма. Това е много ясно, да е необходимо от сега да е ясно, за да се избегнат точно такива спорове от типа: не съм аз, това не е за мен, къде на къде аз ще го финансирам. Съответно, да урегулира финансирането на този процес, стана ясно, че без пари от държавата няма как да се мине, европейски няма да са достатъчни, но тъй като не знаем в крайна сметка и е трудно да определим колко общо ще струва цялата тази рекултивация, единственият процес е контрола ексанте при обществените поръчки и експост при приемането на рекултивацията. Защото много е лесно да кажем, ма 200 милиона няма да не стигнат или 1 милиард няма да не стигнат. При такава постановка на въпроса
сигурно и 5 милиарда няма да ни стигне. Тоест, въпросът за контрола е абсолютно така важен, за да може да се спестят и да се използват ефективно наличните средства. А, разбира се, да допълни, ако се налага, съм казал, законодателството, но то е ясно, че се налага, така че да отразява настоящите и бъдещите икономически отношения, включително за собствеността, и да координира процесите на рекултивация поне в първоначалния период. Този първоначален период няма да е кратък. А тук има два въпроса, които единия го поставих на министъра за дали ще има един общ устройствен план на територията на комплекса Марица Исток или чрез актуализации и нови планове на трите общини ще се развиват. И недостатъчно коментирано става въпроса за рекултивация, тук кавички казвам термина, на водните ресурси в региона, връщане на река Овчарица в старото и корито, очистване на язовирите Езарата, бъдещото им използване, което е неразделна част, според мен, от процеса на възстановяване на природните ресурси там. Трето, което не се коментира, тук ще вляза малко във въпросите за климатичните промени. Експертните решения трябва да се намерят за рекултивацията за земеделско и горско ползване, както от гледна точка на намаляване на негативните последици на потенциални проблеми. Стана дума и за тях сутринта, какви могат да бъдат. Така и от гледна точка на прогнозираните за региона климатични процеси. С други думи, технологиите и културите, дървесните и храстови видове за залесяване трябва да са съобразени с прогнозите за климатичните промени в региона. И ето малко данни, които моя колега Андрей Ковачев извади от проекти на БАН по темата. Ето това е информация за тези три периода до 90-та, 90-та и 20-та, как се е променяла средногодишна температура, средноянуарска, средноюлска, средногодишни валежи и как се е променял климата. И последния ред е прогнозата 2050 година. Тоест от умерено топъл субсредиземноморски засушлив климат между 60-та и 90-та година ще отиваме към топъл средиземноморски сух със силно сухо лято. За сравнение, какво значи това? Това означава, че в момента климата в района на Марица-Исток между 90-та и 20-та година е аналогичен на климата, който е бил в района на Ивайловград до 90-та година. А през 2005-та се очаква климата в Марица-Исток да заприлича на климата на гръцкия град Лариса до 90-та година. Да, 2050, аз друго ли казвам? Извинявам. С малко по-хладна зима и малко по-горещо лято. И това са консервативните прогнози, защото в момента учените, които изследват глобалните промени, алармират за много по-бързи промени спрямо консервативните прогнози за света. Тоест няма как Марица Исток да се движи по тези консервативни прогнози. Може би нещата ще станат още по-проблемни. И в този смисъл Андрей ми е писал какво е за необходими да се използват за залесяване видове и така нататък. Това са неща, които експертите по-нататък би трябвало да се съобразят. Поставям този въпрос, защото той е важен в контекста на рекултивацията за земеделско и горско ползване, а при възстановяването на водните ресурси със сигурност трябва да има и възстановяване на крайречните гори. Сега, възможностите за енергийното развитие са известни, аз само съм ги маркирал, не искам да влизам в тях така подробно. Първият въпрос, който е, ще остане ли бекап мощност на въглища, защото това ще определи не само мощността, но и съответната част за добив на въглища, за да се поддържа тази бека мощност. Това е въпрос политически, стратегически и ще бъде взет на това ниво, важното е да бъде взет бързо. От тук нататък всички тези неща, които съм изброил, те са известни, няма да повтарям за тях. ВЕИ, големи мощности, такива вече се развиват в района, ще стане дума след малко. Инфраструктура за съхранение на енергия, мрежовата инфраструктура, предприятията за ремонт и поддръжка на енергийни мощности със сигурност, само че на новите енергийни мощности,
проектите за зелен водород, зелен амоняк и други иновации в енергетиката. Добавил съм транспорт и логистика, защото освен, че има лиценз Марица Изток, там е развита ЖП, вътрешната ЖП линия, но ако видите на картата, най-прекия път от Русе за Истанбул, т.е. север-юг, е Русе, Хаимбоас, Нова Загора, пътя минава покрай Марица Изток, Свиленград. Този транспортен коридор изобщо не е развит. За сега, даже с дивотията, според мен, тунел под Шипка, се измества с около 50 км в западна посока, увеличени по 50 км плюс. И разбира се, индустриални паркове със своите ве-инсталации, със сигурност ще има такива. Тук отново имаме нужда от държавна стратегия и разбира се и местна до някъде, защото участието е важно на тези, които ще работят и ще правят нещата на място. Дали това да бъде един голям индустриален парк или напротив, дори да не го наричаме така, просто всеки инвеститор да има възможността да се развива така в рамките на общите разрешения и ограничения, без това да е някакъв специален парк по закона, който изисква да се прави инфраструктура от типа на пътища, доставки на вода и ток и така нататък. Нещо, което не мисля, че държавата трябва да влиза в точно това за такъв голям терен. Сега, може и колегите от Тракийския университет да не са съгласни напълно, но аз смятам, че за да има добре развита зелена енергетика е необходима адекватна образователна инфраструктура, която да я захранва с кадри. И освен професионалната гимназия по механотехника и транспорт и тази по електротехника и технологии и самия Тракийски университет, които са в Стара Загора, според мен възможности и за STEM обучение, и за създаване на образователни центрове, лаборатории, практическо обучение и прочее са налице в Раднево и Гълъбово и трябва да се използват. Това обаче може да се случи само в един в една ситуация, когато тези две общини като цяло и държавата променят отношението си към цялостната инфраструктура в този регион. Защото е ясно, че не може да закараме студенти и ученици в един регион, който е така с лоши услуги, западнала инфраструктура, пътища с дупки, като тая зала, образно казано и така нататък. Тоест, ако искаме да имаме енергетици от ново поколение, които да подкрепят бъдещата зелена енергетика, те трябва да имат условията да станат такива, а не само да ги да се молим на някой, че нямаме работна ръка. Едно предупреждение. Някои експерти и политици препоръчват инсталации за изгаряне на отпадъци в този регион да се строят, а пък има вече поне два проекта. Единия пуснати за обществено обсъждане, другия се още полутаен за същите дейности в региона. Обаче това според мен е проблем, не бива да се прави. Тук имаме проблема и с увеличаване на вносните отпадъци, тъй като България със сигурност няма толкова капацитет да произведе отпадъци, които да захранят всички желаящи да построят тия инсталации в страната, включително и на този регион. И също така не бива да подхождаме както на времето през 2005, ако не се лъжа, когато искаха да построят инсталация за индустриалните отпадъци и изгаряне, включително Марица Изток, с аргумента, това и без друго е мъртва територия. Нашата цел не е тази мъртва територия да остане мъртва, нали, в крайна сметка. Първия извод е всъщност основният въпрос, който стои. Ще бъде ли адекватно координирано и управлявано развитието на енергийния преход, включително рекултивацията, или ще се допусне безконтролното му развихране, както се случи с целия преход на България? Тоест въпросът е, взехме ли си поука от това, което последните 30 години се случва с нашия безкраен преход, за може да добрите уроци или от лошите уроци да извадим правилните изводи и решения за енергийния преход. Защото енергийния преход не е от днес за утре. И този енергиен преход
всъщност е следващия ни преход през годините. Има, както казах, има сигнали, че някои известни български бизнес играчи са се насочили към втория подход и вече забиват колчетата при да са определени правилата. Сега, в духа на любезността, която витая покрай мене напоследък, и аз няма да споменавам имена, а много ми се ще да спомена имена, но така или иначе, поне всички виждаме как около ТЕЦ-3 се изграждат фотоволтаични паркове, които са от частни инвеститори върху старите тези хвостохранилища. И тези хора, между другото, Румения, когато ходихме, помниш, се оплакаха от това. Рекултивацията, направена до момента, е доста съмнителна. Те трябва да бият бетонни пилоти надолу много надълбоко, за да могат върху тях да сложат соларите. Тоест тези хора очевидно ще очакват някаква подкрепа държавна за възвръщане на инвестицията. И тук дали е мястото на държавния и на гражданския контрол, за да не се случи неконтролиран такъв преход, но самата държава и гражданите, които се занимават с това, имат своите проблеми и местните власти, разбира се. Но, тъй съм посочил, недостатъчна информация за предлагане и вземане на адекватни решения, политически и други конюнктурни цели и амбиции и липсата на опит и знания. Обичайното. Четвъртото, онова, което започва с К, няма да ви го кажа. И завършва на ИЯ. И... Добре, на опция. И така, това, което е основният извод за мен, е, че при добро управление на процесите, енергийният преход може да се случи така, че да е справедлив за всички участници и да донесе най-големите възможни ползи в трите направления – икономика, социални решения, опазване и подобряване на околната среда. Основен елемент за това добро управление са правилните решения за процеса на рекултивация, който е преди всички останали и после продължава паралелно в известен период от време с инвестициите в енергийни и други инфраструктури. И разбира се, много е ясно какво трябва. Холистичен подход, ясни правила, участие на заинтересованите страни, съобразяване с обективните реалности и с научните доказателства. Това от мен. Това са по-скоро идеи, отколкото само, нали, прави едно, прави две, но мисля, че те до някъде насочват за възможностите. Благодаря. Аз бях много впечатлен от презентацията ти, защото на една трета от слайдовете ти заглавието беше горе-долу едно: рекултивацията, за пари ли става дума, или за решение. Някакви решения. Сега, доколкото разбираме, някъде, истината е някъде там, нали, по средата, както обикновено. Сега ще имаме възможност за дискусия, аз обаче искам да направя три много бързи коментара на това, което чух. Страхотно е, че акцентира специално върху образованието. Сега, за тези от вас, които не знаят, аз съм организирал специално в Стара Загора лично 3-4 събития и съм участвал поне в 10. И темата с образованието има няколко измерения. Единият е този, който ти спомена, целенасочено образование именно в контекста на зеления преход. Другият, обаче, много голям проблем е демографският. Тоест, в един момент, особено в Стара Загора, нещата изглеждат по един начин, но тези общини, като Раднево и Гълъбово, там е тотална трагедия, която, за съжаление, ще се засилва демографски план. Второто нещо, което е, имаше един акцент за собствени ВЕИ инсталации в индустриалните паркове, което също много актуална тема. Знаете, че Стара Загора е един от пилотните градове в това отношение. Те имат действащ индустриален парк. Работят още по два, ако не се лъжа. Сега само за майтап да ви кажа, че преди 5 години, подчертавам, преди 5 години, тази тема за самостоятелно захранване на индустриалните паркове беше поставена с идеята това да става чрез малки модулни реактори. Това лично го чух, нали? Даже поставих въпрос тогава
Не, това е някаква абсолютна фантасмагория звучеше тогава. Той сега звучи доста фантастично, но искам да кажа, че идеята съществува, тя е там, тя набира скорост и в контекста на тази децентрализация на пазара, за която говорихме, и в контекста на относителната самостоятелност на индустриалните паркове от гледна точка на мрежите, това е много важна тема. Запази се, трябва да ти кажа какъв е отговорът, защо да се случва. Отговорът е прост. По този начин ЕРП-тата губят големи клиенти. И тези, които са срещу индустриалното производство на ток за индустриални цели, за собствени нужди, са най-вече ЕРП-тата. Значи аз не искам да влизам в ролята на адвокат на ЕРП-тата, но ЕРП-тата, честно казвам, не са опряли до няколко индустриални парка. Това не съм си го измислил. От техни хора. Да, как ти да е. И последният акцент, на който искам да се спра, беше свързан с това, кой ще прави рекултивацията. Ти постави този въпрос, дали това ще бъде концесионерът или ще бъде аутсорсвано под някаква форма. Сега аз мисля, че в крайна сметка задължението, поне по закон, е за концесионера и не знам точно по каква схема тази отговорност може да бъде прехвърлена на някой друг. Да, тук възниква обаче въпроса за финансирането. Така, това беше само така да подгрея малко тематиката. Моля те да се подготвиш сега, защото сигурно още има въпроси. Да, Сашо, заповядай. Само да ви кажа, Тошко, гледам към вас, понеже има предвидена кафе пауза, но предлагам да не я правим, защото скоро бяхме на кафе, да обединим просто дискусиите, защото и без това сме до 15:30, имаме още 45 минути на практика. Така че, Сашо, заповядай. Значи аз комплиментите за презентацията на Петко ще ги кажа в по-холистична обстановка, на чаша бира, така че няма да говоря. Но искам да изкажа така възхищението си и благодарността си за презентацията на ВВФ. Защото рядко ми се е случвало да видя толкова изчистена управленска концепция. Поклон ви права за това, че сте я намерили, за това, че сте осъществили и най-вече за такива като мене, които загряват по-бавно, че много ясно я обяснявате. Защо? Защото аз съм свидетел в моята не толкова богата практика как се задава един конфликт и той е свързан и с местните общности и конфликтът е не само между онези, които имат намерение да инвестират във възобновяема енергия и биоразнообразието. Вие сте изходили от тази идея, нали? Но се задава един конфликт за едни местни общности, които имат някакви страхове от някакви негативни ефекти на възобновяема енергия. Спряга се един наратив, така излиза непогрешен наратив за земеделската земя, който е много ценен. Сега ние не знаем дали няма да опрем до земята в крайна сметка всички ние, нали? Особено тия песимистите еколози, към която група се причислявам аз. Но така или иначе идеята да извадите пред скоби, да направите необходимото, за да предложите нарушените терени за инвестиране на онези, които искат да го направят, е невероятно елегантна и си заслужава да бъде разработена и независимо, че в момента аз играя с екипа на За земята, нали? Не съм с екипа на ВВФ в тази. Бих пледирал За земята и други екологични организации да някаква подкрепа така да окажат, защото тази идея е много готова. Не вярвам да е толкова трудна за изпълнение, както си я представям. Според мен има някакви неголеми управленски. Няма да ви отнемам повече време, но така пледирам в твоите записки, Славчо, да залегне и ние да гласуваме с две ръце, нали? Ще кажеш, предложих с две ръце, а не ми... Имаш една бира и ти от мен, мерси. Да, аз само да кажа... Да, всъщност после. Да, заповядайте.
Сашо, много ти... Да, много ти благодаря за тези мили думи. А всъщност, наистина беше една екипна работа заедно с Маги и една немалка група от неформална, така, направена от експерти, които си дариха времето, за да ги измислиме тези критерии и тази методология. На този етап ние многократно повтаряме, че тези резултати са много предварителни и те са като идеята да инспирираме институциите да ни предоставят още информация. В момента сме в много активен процес на събиране на тази информация, ангажиране на няколко министерства, за да може накрая резултата да бъде сравнително прецизен, но прецизен на ниво пространствен анализ, на национално ниво, без отчитане на техническите характеристики на всеки един терен на място и икономическия аспект за цената, времето и така нататък и трудността на рекултивация, ако има нужда, на индивидуалните терени. Тоест, това е една първа стъпка от един много дълъг процес. По отношение на коментара на Петко, ние нямаме проблем след това едни високоплатени консултанти да вземат едни милиони, ако това ще означава, че след това в тези терени ще наистина те ще се използват, ще бъдат част от тях рекултивирани и ще намалее натиска върху територии, които са с богато биоразнообразие. Така че кога сме готови, планираме да направим тази информация обществено достъпна. И по отношение на подкрепата от другите организации, всъщност вече я има. Бяхме в разговори с колеги от Greenpeace. Те имат желание да детайлизират вече на по-локално ниво този анализ. Така че ние там заедно с тях планираме да работим, за да може пък ние да изведеме принципа. Т.е. кои са конкретните стъпки, през които от това национално проучване да се детайлизира на ниво община, област и така нататък. Мерси. Благодаря. Аз само да коментирам това, което казахте и Сашо, на база на наистина на много интересните презентации. Значи, в крайна сметка говорим каквото говорим, опираме до държавата, до държавните институции. Няма никакво значение от колко други НПО-та имате подкрепа за вашите идеи, ако няма държавен механизъм за реализация. Казвам ви го и като така дърт бюрократ. Но и аз много време съм бил в държавна администрация, в международна администрация и мога да ви кажа, че ако няма конкретен натиск за промяна на закон, на наредба, за въвеждане на някакъв механизъм и така нататък, нищо няма да стане. И затова предложението ми към вас конкретно е следното. Има няколко пътища, по които можете да тръгнете в това отношение. Най-лесният, той е относително, така, има сложности, но има един консултативен съвет по въпросите на зеления преход към Министерски съвет. И аз мисля, че първата стъпка, която трябва да бъде предприета, и това ще го включа в моите заключения, е вие да обобщите основните си въпроси, основните очаквания, които имате, и да ги адресирате там. Там е вице-премьер, той се оглавява вице-премьер, там са всички министри. Юран Попов ли сега? Може. Да. Там ние сме член на този съвет. ВВФ България, представител на... Супер! Вкарали ли сте нещо там като предложение? Значи, искаме да имаме окончателен доклад, така че когато изпратим нещо, то все пак да е в някаква степен коректно, защото темата е много чувствителна. Тя би насочила, ако наистина това се възприеме сериозно от Министерството на енергетиката, би насочило инвестиции в тези зони. Това би направило инвестиционния процес за ВЕ-индустрията по-труден, което за тях естествено, нали, не е желана стъпка. Така че когато представим нещо, е добре то да бъде някаква степен на завършеност. Абсолютно. Съм съгласен, че трябва да основаме. Напълно съм съгласна, че трябва да има подкрепа на институциите. Едно НПО нищо не може да направи, освен да имам предвид в такава голяма промяна на национално ниво. Това, което може да направим, е анализи, които
Да, институциите е трябвало да направят, но когато не се правят, е добре някой да ги направи. И да бутаме от тук нататък, когато е готов този анализ, да се използва. На този етап Министерството на енергетиката в лицето на господин Ненов, който беше тук сутринта, така е благосклонен, нека така да кажа. Опитва се да помага за достъпването на част от информацията, която липсва, за да се завърши този анализ, но дали и как ще бъде използван в процеса, който предстои по обявяване на зони за ускорено развитие на ВЕИ и дали част от тези терени ще бъдат използвани, нали ще бъдат обявени за такива зони, това предстои да видим в следващите месеци. Да, искам само да припомня, че въпросът не е само от компетенциите на Министерството на енергетиката. Те са много, много институции, които са замесени и за това трябва да се качи практически да се отиде на ниво Министерски съвет. Други мнения или въпроси, коментари, съгласия, несъгласия? Да, заповядай. Благодаря. Аз също исках още веднъж да благодаря за наистина огромният труд, който са положили Маги и целият екип на ВВ по този изключително ценен доклад. Ние със сигурност подкрепяме изводите в посока, че приоритетното развитие на ВЕИ наистина трябва да започне от такъв тип увредени терени и да не бъде и един вид заради това да бъде спестен допълнителен натиск както към защитени терени, така и към земеделски. Разбира се, потенциалът в Мини Марица изток комплекса е изключително добър и се радваме, че вече има и на държавно ниво сред управляващите разбиране, че това е посоката, част от посоката, в която да се върви, заедно с използването за транспортни нужди и индустриални паркове и обекти. Но за нас като цяло в Заземята продължаваме да сме на мнение, че развитието на ВЕИ е изключително важно, но то на първо място трябва да се случва в градовете. Потенциалът на покривите е също една особено голяма тема, която трябва да продължи да се насърчава, така че всеки гражданин, който има желание да може да произвежда своя възобновяема енергия, а излишъците да може да връща към мрежата. Затова и наистина на първо място е енергийната ефективност, максимално намаляване на енергопотреблението в домовете. След това идва задоволяването на това енергопотребление чрез възобновяема енергия. И както говорихме вече и за следващата посока на развитие, умните градове, самите домакинства да могат и да съхраняват енергия в часовете, в които не им е необходимо. Също така и да продават, когато имат желание. Да, ние също ще продължим да подкрепяме този процес на междуинституционално ниво, където можем. Със сигурност ще продължаваме и да го следим. И като цяло това е и първата кръгла маса по темата рекултивация най-общо, като смятаме да продължим както да разпространяваме информация по темата, така и да задаваме въпроси към институциите, да се обръщаме и към закона за достъп до информацията, когато е трудно по друг начин да бъде получена информация, също и да водим дела. Благодаря ви за интереса по темата и да очаквайте следващите покани, свързани с темата. Да, аз благодаря само така, да охладя малко ентусиазма, нали, да слезем пак на земята. Ще ви прочета решение на парламента
от 4 октомври 2023 година за приемане на пътна карта за климатична неутралност на България. Точка 1. Подкрепя пътна карта и така нататък. Точка 2. Приема пътната карта за климатична неутралност на България, съгласно която електрическа енергия от въглища се произвежда без ограничение до 31 декември 2038 година като крайна дата. Това е решение на парламента, чета го в момента, което е прието преди 4 месеца. Да припомня също така, че на 31 януари 2020 година беше прието друго решение на парламента, нямам време да го търся, но го знам почти наизуст, защото то, освен че е противозаконно и противоконституционно, в което се казва Кюмур Forever, нали? Без значение какво мисли Европейската комисия в това отношение. При това казва Кюмур Forever и Forever подкрепа на държавните дружества, което е противоконституционно. Самия подход на разделяне на държавните от частните дружества е противоконституционно. Противоконституционно е също така да се игнорира мнението на европейските институции, защото съгласно член 5, алинея 4 от Конституцията, ние сме ратифицирали международен договор, който се казва Договор за функциониране на Европейския съюз, а там в член 3, мисля, че беше, е записано, че енергийната политика принадлежи към така наречените споделени политики, което де юре означава, че водещата е ролята на европейските институции. Така че много хубаво си ги говорим тези неща, но натискът върху държавата, върху държавните институции, в това отношение трябва да продължи, но трябва да продължи с съвсем конкретни предложения на базата на включителни анализите, които вие ще довършите и ще подготвите. Петко. Така и така ти отвори тая тема. Аз смятам, че тя е важна за всички да я изясним по темата решения на Народното събрание за сектора енергетика. Защото се оказа, че Народното събрание е взело сектора на сектора енергетика на ръчно управление с тези решения. Което в крайна сметка пък не знам противо какво е, но със сигурност е против принципа на разделение на властите. И в този смисъл моя апел е, независимо кога и какво говорим за темата енергетика, както оня човек на времето в Римската империя казвал, да казвам. И в края на краищата Народното събрание трябва да спре да се занимава с ежедневната енергетика. Защото 240 човека пречат на всички тези неща да се случат и на куп други. Стигна се до там Конституционния съд да има противоконституционно решение, само защото една жалба беше внесена от Възраждане и БСП, Заяц Козлодуй. И тогава те казаха, решението на Народното събрание замества липсващата стратегия за българската енергетика в частта и Заяц. Разберете ли какво значи това? Решение на Народното събрание замества част от енергийна стратегия. Тоест, българските институции, включая Конституционния съд, разказват играта на всички нормални идеи. И това, макар да е извън темата за рекултивацията, мен ме плаши, защото не се знае утре какво някакви хора с връзка с кораба майка ще решат за всеки такъв процес, за рекултивация, за павец, за не знам за какво си. Петко, хората изменят конституция с преходни и заключителни разпоредби в закон, ти ми говориш за решение. Само да кажа, нали, да, в интерес на истината, трябва да сме наясно, че съгласно конституцията решенията на парламента са задължителни, нали, докато не бъдат отменени по съответния ред. Така че дали ни харесват или не, след като са там и са действащи, те са там. Аз дадах илюстрация само за това, че, нали, има тотално разминаване между реалност и съществуващи юридически задължения. Други коментари? Да, заповядайте. Съвсем накратко едно обобщение да направя на това, което чух, понеже до сега не съм бил толкова силно замесен в проблема с въглищната рекултивация, но пък
както споменах, имам широк поглед върху тия неща от сектора, от добивния сектор. И това, което ми направи впечатление и което беше казано в редица презентации, на първо място, очевидно, нещата се случват така прибързано, до сериозна степен негативно, така хаотично, има големи съпротивителни сили. Тоест, единия извод е, че ние задължително трябва да имаме ясен процес с ясни играчи, с ясни стъпки, най-малко за следващите след 2 години. Какво се прави по въпроса за възстановяването на тези терени в контекста на зеления преход. На второ място беше поставен въпроса неколкократно за правата и задълженията на концесионерите на тези терени. И една от големите стъпки в този план трябва да е много точно изясняване на ангажиментите на всеки отделен играч в целият национален процес, да се види къде съществуват тези средства, които по закон или по правило би трябвало да съществуват, къде тези средства ще трябва да се допълнят с някакво държавно или евентуално европейско финансиране, така че да сме наясно с мащаба на финансирането, нали, и най-вече тогава ще се изясни и мащаба на самата задача. И на трето място вече идват конкретните планове за рекултивация на база на първите 2 стъпки. Мисля, че това е нещо, около което би трябвало да се обединим след всичко казано днеска и да поискаме ясно вземане на решение в тази посока. Благодаря. Много ви благодаря за тези обобщения, бяха много конкретни, много точни. Аз си записах някои от тях за моите заключения, така че няма да ви цитирам, нали, но ще ги ползвам. Благодаря ви. Други коментари, мнения, предложения? Сега това, което искам да ви кажа, че съгласно програмата, и така много ми харесва този акцент в нея, нали, въпрос не е само да коментираме в момента последните 2 презентации, а именно това, което и вие направихте, да обобщим основните послания, които са за тези, които могат да вземат решения, т.е. за институциите. Така че, нека да ви кажа как изглеждат нещата от моя гледна точка. Аз лично намирам, даже казах там по повод на една презентация, просто се чудя кое по-напред да съкратя, нали, за да, защото са толкова много и толкова важни нещата. За мен основното е, че такъв тип форуми са изключително полезни, защото вие давате реалния, прагматичния поглед върху нещата, който за мен липсва до много голяма степен в власти имащите. Но, пак казвам, без обективиране, без систематизиране на конкретните искания и предложения и последващ натиск за търсене на някаква реализация, нещата няма да станат. В интерес на истината, аз бях малко така озадачен за себе си от 2 принципни послания, които чух в контекста на нормативната база, защото няколко пъти питах дали става дума за неприлагане на действащо законодателство или има нужда от усъвършенстване на законодателството. И така чух различни мнения в това отношение. И затова моята молба и предложение към всички вас, това не съм го консултирал с организаторите предварително, но предполагам, че няма да ме бият или поне няма да ме бият много, е ако имате някакви конкретни предложение в това отношение за конкретни изменения на нормативни актове, да им ги изпратите, за да могат те също така да ги обобщат, защото те имат свои механизми за влияние и за комуникация с институциите и мисля, че това ще бъде изключително полезно. Що се отнася до първата част, неприлагането на действащо законодателство, тук нещата са малко по-особени, защото това и за добро или за лошо
е свързано до голяма степен и с административен капацитет, да не говорим за политическа воля. Нали, така че тези въпроси също трябва да се изтъкнат там, където има където има недостатъчно прилагане, където има недостатъчно използване на възможностите, които законодателството предлага. На трето място, няколко пъти стана дума за това, че темата за рекултивацията и не само тя, въобще темата за зеления преход, тя е хоризонтална тема. Намесват се компетенции на много институции, плюс това не само на национално ниво, а също така и на местно ниво. И тази координация, както беше представена тук, примерно картата с тези 2000 и колко терена бяха, които имат различен статут, различна собственост, може би има някъде и смесена собственост, въобще няма представа, нали, как стоят конкретно нещата, но тази координация на институционално ниво е абсолютно необходима и трябва наистина да се посочат най-тесните места в това отношение. Тези, които пречат на процеса на рекултивация. Там, където тази координация не е достатъчно добра. Така че, от моя гледна точка, това са така основните принципни послания, поне върху които аз ще се спра. А иначе бих искал да предложа още веднъж за Земята, заедно с вашите партньори. Продължавайте с това, отидете на места, организирайте тези подобен тип събития, защото те са изключително ценни. Аз знам, че сте правили в Перник, но, както се казва, вица его къде е Перник. Нали? В по-друг контекст този вица, точно после ще ти го кажа, че не ми е удобно от хората да не се излагаме. Може би ще е добре и в Маришкия басейн да направите нещо подобно. Така, някаква реакция, коментари, съгласия, несъгласия, предложения. Пак само да повторим, че всички презентации ще бъдат публични, нали така? Да, благодаря. На вашия уебсайт. Благодаря. Някой да е изключително вдъхновен от това, което аз казах или от това, което чухте? Важното е да бъдат публични, да станат публични презентациите, защото наистина са много хубави. Добре, последен така тур. Да. Това, което чух последно от тебе, означава, че ако тези предложения, които направих, бъдат до някаква степен модифицирани в така насоките, които даваш, ти ще помислиш дали да ги сложиш в... Не ще помисля, аз ще ги включа. А без да мислиш? Значи, давай. Саше, това, което идва от тебе, го включвам с затворени очи. Край. Тук можем да спрем. Вече завесата. Да, само молбата ми е, понеже аз не искам да бавя тези заключения, тъй като целта ни желязото се кове, докато е горещо, както се казва. Ако може, ако ще пускате нещо, да е примерно вторник, да кажем другата седмица, имате няколко работни дни, да помислите и така нататък. Добре, ако няма някаква друга реакция, аз сега с удоволствие връщам микрофона на организаторите. От мен благодаря ви много за това, че бяхте прекрасна аудитория, много активна. Виждам, че има наистина огромна необходимост в подобен тип мероприятия. Поздравления за Земята, за организацията. Благодаря ви много. От За Земята също много ви благодарим и сме много доволни от така провелата се дискусия. Наистина много ви благодарим на всички за участието на тази шарена аудитория и смятаме, че се получи една много плодотворна дискусия днес. Има все още малко останала храна от обяда и кафе, така че заповядайте да ги споделим. Oh, awesome.
Не, не те познаваме лично, но аз съм Ивайло Кърбаров. Thank you.